Добро утро, деня започва с мен, Христина Христова. В 5.55, първи в ефира, отново ви събуждаме с Мивка и с пожелания за успешен ден. Ето някои от темите ни на Велики вторник. И в страстната седмица продължават страстите на политическата сцена. Ясно е, Има такъв народ връща мандата за съставане на правителство. Коментар на Фейсбук, съобщението на Слави Трифонов ще направят Арман Бабикян от Изправи се, мутри вън и Радомир Чолаков от ГЕРБ. Анализ на ситуацията и прогнози за бъдещето. Тук ще бъдат и Андрей Райчев и Румяна Коларова. Ваксините и вакцинирането. Как се включат личните лекари? За зелените коридори и за здравето на здравната система. Тук ще говорим с доктор Георги Миндов, председател на Сдружението на Софийските общопрактикуващи лекари. Втората пенсия. За последно, може би, решение. Кой колко ще получи като добавка към основната си пенсия от НОИ? Ще говорим с Иван Нейков и Ваня Григорова. Така изглеждат акцентите ни във вторник сутрин. Вашия дневен ред следим и онлайн. Питайте, коментирайте. Нашата фейсбук страница е вашето място за връзка с нас и нашите гости. Там и традиционната ни анкета. Днес ви питаме. Ще се стигне ли до предсрочни избори? Васил Детелинов е редакторът ни днес, който обобщава коментарите и гласуването ви. А Румен Йовчев обобщава важното в новините по света и у нас. Сега започваме с акцентите. Добро утро! Добро утро, Христи, и добро утро и на нашите зрители. Политическите теми, разбира се, и при нас следим. Ако изкочи новина, веднага ще я съобщим. Иначе здравната тема, отново имаме повече оздравели, отколкото новозаразени с коронавирус. Но, държа да подчертая, близо 200 са починалите за изминалото денонощие. Ситуацията в Индия явно вече е извън контрол. Няма места в болниците, крематориумите работят денонощно. Маските стават задължителни дори в къщи. Другата така новина от международните така теми, която представлява интерес. Европейския парламент ще гласува днес окончателно споразумението между Европейския съюз и Великобритания за търговия и сътрудничество. Подробностите след малко в новините. Какво в спорта, Иво? Ами, разбира се, ще обърнем внимание на българското първенство. Ако някой си е мислил в началото на този сезон в първа лига, че ще видим друг шампион, жестоко се е лъгал, защото Лудогорец е само на крачка от това да стане 10-кратен шампион на страната, след като вчера победи Ботев Пловдив. Разбира се, ще обърнем внимание и на шампионската лига. Има и интересни детайли, свързани с матча, който предстои тази вечер. Той е между Реал Мадрид и Челси. Два от отборите, които през миналата седмица бяха изхвърлени от шампионската лига, но сега се завръщат. Теоретични шансове имат Локомотив Пловдив и ЦСКА, поне така за игравката. Общо взето, те и преди сезона повечето отбори имат теоретични шансове, гледайки нивото на Лудогорец. Всичко е възможно. Нека така да приключим този лек спор, който се появява. Защо пък не? На крачка, но понякога тази крачка е много голяма. Окей. Да. Ако пък някой си е мислил, че вече няма да има дъждове, само слънце и високи температури и за това се е лъгал, Влади ще ви каже защо. Добро утро. Добро утро, да, има защо. Лъгали сте се действително и днеска ще превалява в западната половина от страната. Температурно отношение без съществена разлика в сравнение с вчера. Оправда се същественото затопляне, което се очакваше. Ще има преваляване и в близките дни, основно в следобедните часове. За това ще разберем в прогнозата за времето с повече информация. Благодаря ти, Влади. Така започва предаването ни днес. Останете с нас, а сега са и първите за деня новини по света и у нас. Вторник, денят започва. Предсрочни парламентарни избори или кабинет през третия мандат. Какви са вариантите? Коментар на Андрей Райчев и Румяна Коларова. Готови ли са от Изправи се, мутри вън за третият мандат? Отговорите от депутата Арман Бабикян. ГЕРБ сезира Конституционния съд, блокира ли мораториума работата на държавата? Гост – депутатът Радомир Чолаков. Пристигна първата голяма доставка с ваксини на Pfizer. Ще започне ли масовата имунизация срещу COVID-19? Какъв ще бъде размерът на втората пенсия? Ще я изчислят експертите в студиото Иван Нейков и Ваня Григорова. Продължаваме с темите по света и у нас, които ще следим и в днешното предаване. Първо, разбира се, отново да ви напомня за нашата анкета, която ви очаква и днес на Фейсбук страницата да ни започва. Питаме ви, ще се стигнали до предсрочни избори? Знаете как да гласувате с да и не. Вече имаме и първите коментари.
Валентина Владимирова. Предсрочните избори са неизбежни, това беше ясно още след редовните. По-важното в случая е, че тези, които гласуваха за Слави, трябва да се извинят на останалите, че позволиха на тези клоуни да се подиграват с народа и да задълбочават кризата. И на редовни, и на предсрочни няма голям избор на политическия пазар, пише Ивайло Георгиев. Тотю Генов, да, трудно, ще се демотризира всичко в държавата, ако трябва и избори до дупка. И така нататък, пишете ни, ще коментираме и обобщаваме вашето мнение малко по-късно в прегледа на социалните мрежи, който ще направим с Румен Йовчев. А всъщност, повода да ви попитаме това беше и новината от вчера, че Има такъв народ ще върнат мандата за съставане на правителство, веднага щом президентът им го връчи. Новината съобщи в социалната мрежа Слави Трифонов. Кандидатът им за премиер е световната шампионка по шах Антоанета Стефанова. Лидерът на Има такъв народ Слави Трифонов отново избра Фейсбук, за да аргументира решението да върнат проучвателния мандат за излъчване на правителство. От изборите до сега той предпочита този начин на общуване, макар че карантинната му заради COVID вече изтече. Има такъв народ няма необходимия брой депутати или партньори, за да състави правителство. Стабилно правителство. Предлаганата подкрепа е от политически субекти, които са вредни, алчни и доказано компрометирани. И това тяхното не е подкрепа, а зависимост. В поста си Слави Трифонов напомня, че кандидатът за премиер на Има такъв народ Антоанета Стефанова е световна шампионка по шах, има икономическо образование и говори 5 езика. А сравненията, размислите и изводите оставя на избирателите. Обяснява и каква ще е реакцията на кандидата за премиер, когато получи мандата. Разбира се, Антоанета Стефанова веднага ще върне мандата. Веднага, на секундата. А за привържениците си добавя още. Антоанета Стефанова ще приеме мандата с уважение и веднага ще го върне. Законът, конституцията и демокрацията ни дават възможност да направим по-добър избор. Антоанета Стефанова се занимава с шах от 4 годишна възраст, като първите уроци получава от баща си. На 7 години е шампионка на София, а първата престижна награда получава през 89-та година, когато става световна шампионка по шахмат за девойки. Зад гърба си има много състезания и спечелени награди по шах. Световните шампиони по шах са обожествявани по света. За тях се пишат книги, правят се филми и имената им са изписани с златни букви в световната история, пише още в поста си лидерът на Има такъв народ. А запалените шахматисти пред Народния театър коментираха хода му с номинацията на Антоанета Стефанова. Това е много мъдър ход, според мен, защото световен шампион. Нейните плюсове са, че шаха игра за интелигенти, възпитани хора. Имат. Да, шах учи да комбинираш, да отсяваш, да изхвърляш. В шаха всички знаят азбучните правила. Царят и царицата са най-силни. Но не се случва някой път. Това е интересното на шах. И други фигури да изиграят важна роля. И в политиката, като на черно-бяла дъска, се предвиждат ходовете. Мъдър политически ход, нестандартен ход. Малко очакван. Шахматистите в парка виждат политическата ситуация в държавата като... Има едно понятие. Гамбит. Гамбита е жертва. Това е жертва за инициатива. Нали? Да придобиеш преимущество. Не, в никакъв случай нито е пат, нито е гамбит. Просто живота си върви. Така изглежда политическата игра през погледа на запалените шахматисти. А в политическия живот сега на ход е президентът Румен Радев. След този пост на Слави Трифонов в социалната мрежа, разбира се, имаше и множество реакции. Малко по-късно през деня, т.е. след 20 часа вечерта, Слави Трифонов публикува и видео в своя Facebook профил. Вижте какво каза. Как ще коментираш обвинението, което отправят част от политическите сили, част от тези, които са партии на статуквото, че бягаме от отговорност? Това не е вярно. Тук всеки обвинения може да има. Това е как да коментирам на един камикадзе, който не иска да се самоубие и ти да му кажеш, ти си страхливец. Тоест, как да коментирам нещо подобно? Това е... Така е разпоредил суверена, така е раздал картите, така е гласувал уважаемият български гласоподавател. И така стоят нещата. ГЕРБ са първи, имаха възможността да направят правителство, не успяха.
ние нямаме възможността да съставим стабилен кабинет, защото просто нямаме необходимите брой депутати и необходимите партньори, които за да се случи нещо подобно. В такава ситуация ние не можем да съставим кабинет. Съставянето на кабинет, такава ситуация, което се явява като кабинет на мълчинството, е зависимост от тези, които са част от нещо, срещу което ние се борим. Те не могат да бъдат управляващи. Народа не се е разпоредил така. Премиера в оставка Бойко Борисов критикува партията на Слави Трифонов и призова да представят и номинациите за министри, а не само кандидата им за премиер. Според Борисов, заради политическата нестабилност, България ще се забави в усвояването на европейските средства за възстановяване след коронакризата. Премиерът в оставка събра част от кабинета си и експерти за представяне на плана за възстановяване и устойчивост. Лидерът на ГЕРБ остро разкритикува отказа на Има такъв народ да състави правителство. Ето това се казва политически страхливец. Не е страхливец той, който е кой го мерят с яйца. Той е разумен човек. Страхливец е този, който за 165 заявили подкрепата си депутати, казва, че са му недостатъчни и му трябва 240 подкрепящи го. Тодор Живков не е имал толкова. Борисов коментира и предложението кандидатът за премиер Антоанета Стефанова да върне мандата. Сферата на политиката още не сме видели. Като си представи сега кабинета, ще си направиме извод как ще управлява госпожа Стефанова. Аз не знам как българите читат, че е редно с генерално пълномощно да се управлява. С цялото ми уважение към Антоанета Стефанова. Ако тя е премиер, за всяко нещо ще ходи да пита депутата Трифонов. Борисов още веднъж предложи подкрепа за опонентите. А понеже държавата, народа ни е по-мил от всичко, ние им даваме още веднъж, макар и не поискана помощ, господин Трифонов да отиде си взе мандата, да обясни какво ще прави министрите, кои ще сложи и защо не може за 165 депутата да управлява. Искат 240. Ние му предложихме такъв вариант. Мажоритарни избори в два тура и ще управлява с пълно мнозинство. Що се отказаха от него? И предупреди, че извънредните избори са най-лошия вариант за България. При тази конструкция подобна ще влеземе в тежка политическа криза след следващите избори. И тогава ще ги питам какво ще правят. Пак ли ще отговарят? Ми нямаме мнозинство. Лидерът на парламентарната група на ГЕРБ заяви, че отговорността за политическата ситуация сега пада върху президента. Защото той трябва да избере коя ще е политическата сила, на която ще връчи мандат. Освен това и за останалите политически сили ще бъде очевидно наложително да вземат тежки решения и да канят на разговори. Ние поехме своята отговорност. По-рано днес ГЕРБ внесе в Конституционния съд искане за обявяване на мораториума, наложен от парламента върху сделките и назначенията на кабинета в оставка за противоречащ на основния закон, а делото беше образувано веднага. Считаме, че и дори може да се стигне до правен прецедент, ако се приеме предложението за промени в изборния кодекс на Има такъв народ за разформироване на настоящата ЦИК и назначаване от президента на нова, то, докато важи този мораториум, той не може да го направи. Кабинетът в оставка отново постави темата за плана за възстановяване, от който България чака милиарди. 12 милиарда лева безвъзмездна помощ и до 9 милиарда заемен ресурс. Изобщо няма асфалт. И това не е повод за хвалба. Защото аз не считам, че инвестициите в пътна инфраструктура са нещо лошо. Разходите за саниране са само 16% от плана. За съжаление казвам, защото би било редно да са повече. Утре планът ще бъде обсъден в бюджетната парламентарна комисия. И още реакции как реагираха на това останалите политически партии. Изпълнителното бюро на БСП излезе с позиция, че с връщането на мандата Слави Трифонов е провалил възможността да се разгради модела Борисов. ДПС за сега се въздържат от коментар. Депутати от Демократична България не смятат, че президентът трябва да им връчи третия мандат, но ще излязат с обща позиция днес. От Изправи се мутри вън препотвърдиха позицията си, че биха подкрепили само кабинет на промяната.
От БСП смятат, че партията Има такъв народ хвърля държавата в хаос и осигурява връщането на ГЕРБ. Отказът да подкрепят мораториума даде възможност Борисов да се окопае във властта, казват от Позитано 20. Убедени са, че връщането на мандата блокира актуализацията на бюджета и приемането на плана за възстановяване и устойчивост. А единствената цел според тях е промени в изборния кодекс за овладяване на ЦИК и увеличаване на секциите в чужбина, с което помагат на ДПС. БСП завършват с твърдението, че промяната се оказала подмяна и зад кулисието се преродило в нов образ. За да излезе с колективна позиция, парламентарната група на Демократична България ще заседава утре. Депутатът Митко Кунчев увери, че досега не са имали разговори с партията на Слави Трифонов. Говори официално ни в парламента, граничим с тях, т.е. си говорим постоянно с хората, но разговор на ниво парламентарна група не е имало. Няма причина президента да връчва на нас мандат като четвърта политическа сила, 27 народни представители. Второ, няма причина ние да приемаме такъв мандат. Народните представители са против това да се разпуска Народното събрание. Председателката на парламентарната група на Изправи се мутри вън Майя Манолова очаква да чуе мотивите на Има такъв народ и Слави Трифонов за връщането на мандата. Да, ние сме заявили още в предизборната кампания, че бихме подкрепили кабинет на промяната, в който да бъде сформиран по предложение на някой от партиите от досегашната извън парламентарна опозиция. Дали ние бихме взели трети мандат? Разбира се, решението е на президента, на кого да го връчи. Не е логично да го връчи на най-малката парламентарна група. Да, ние сме активни, ние сме работливи, ние можем да носим отговорност, но не смятам, че е нормално зад гърба на най-малкия да се скрият големите. ДПС за сега запазват мълчание. И още от позициите на партиите, днес мой гост ще бъдат Арман Бабикян от Изправи се мутри вън, а от ГЕРБ позицията ще изрази Радомир Чолаков, така че останете с нас в тези разговори, има какво да разберем. И още нещо ще коментираме днес, е свързано с вакцинацията. България ще прилага и ваксината на Янсен, това обяви главният държавен здравен инспектор, доцент Ангел Кунчев. Зелените коридори, планирани по празниците обаче, ще предлагат само Pfizer и AstraZeneca. Те ще работят от 30 април до 9 май в общо 26 вакцинационни пункта в цялата страна. През следващите седмици доставките на ваксини продължават. Те ще бъдат основно РНК, каквито са и най-търсените. Най-голямата доставка на Pfizer вече е факт и повече не можем да говорим за недостиг на количества. Това обяви главният здравен инспектор Ангел Кунчев. Според него сега е време за още по-широка информационна кампания, която да убеди колебаещите се, че единственият сигурен начин за излизане от пандемията е масовото вакциниране. За да можем да вървим по пътя на Израел, на Обединените арабски емирства, на Великобритания, просто са толкова шокиращи данните. Извинявайте, в Израел втори ден няма починал човек. Една страна, която имаше 1800 заболявания само преди месец. Явно, че това е пътя и ние трябва да убедим нашите хора не заради ходене в чужбина, не заради документ, а заради това, че искаме да се отървем от тази пандемия. Според председателя на Сдружението на Софийските общопрактикуващи лекари Георги Миндов, обаче има затихване на интереса към ваксините и България трябва да засили темповете. Се създаде някакъв интерес към вакцинирането. Чисто административен, чисто държавна политика трябва да се смени, изобщо трябва да се променят някои неща, за може хората от препоръчително да стане, тя не може да стане защитена, да стане почти задължителна, както е в Англия. И практиката и аз все пак държа връзки с колегите, освен с мен, никой не се оплаква, че има някакви сериозни странични ефекти, нито някакви фатални последици. Ваксината на Джонсон и Джонсон Янсен е от един вид с тази на AstraZeneca и затова е възможно хората да подходят с недоверие и към нея. Здравните власти обаче уверяват, че и тя няма доказани тежки странични реакции. Беше направен много задълбочен анализ, както от Европейската агенция по лекарствата, така и от FDA и CDC. И становището и на двете институции е, че ваксината може да бъде прилагана в съответствие с разрешението за употреба. Потвърждава се положителното съотношение полза-риск. За сега ваксината Янсен на производителя Джонсон и Джонсон, която е с една доза, няма да бъде предлагана в зелените коридори. Освен при туристическата индустрия, имаме някои по-трудно достъпни групи, ромско население, правим там сметки също, евентуално с имунационни пунктове, където ще е по-трудно да намерим хората евентуално за втора игла. Германия, Испания, Австрия, Унгария и Чехия също започват имунизациите с ваксината Янсен.
Доктор Георги Минтов ще бъде мой гост в минутите след 7. Ще коментираме темата за вакцинирането, но ще коментираме и поредните опашки, които събират почти всеки ден на личните лекари в София, не само пред резиитата, за да получат ваксини. Много интересни кадри ще ви покажа малко по-късно в предаването, защото наистина не се вижда често как лекари са принудени да се редят на опашки, нещо повече, дори да влизат в конфликт един с друг. Но за това след малко. Вчера в класните стаи се върнаха учениците от 5, 11 и 12 клас. Пред най-големите ученици стои въпросът, достатъчно ли беше онлайн подготовката им, за да се справя добре с матурите. Стаята на 12 клас е пълна за първи път от месец насам. 12-я, днес ще се упражняваме за матурата по български. Мога да кажа, че беше много трудна цяла година в онлайн обучение. Обратното броене на 12-класниците започна и те се готвят по всички теми. В кой ред е допусната правописна грешка? Учителката по български на този клас и други нейни колеги не смятат, че материалът трябва да се съкращава, защото учениците са имали достатъчно време да минат през всичко. Ако 12-класниците са си поставили цел и са достатъчно мотивирани, те ще постигнат своите успехи. Не смятам, че трябва да се правят отстъпки или да се маха материал от ДЗИ-то. Вариантът да свалим нивото трябва да се изключи. Какво е научено в онлайн стаята, те първа ще се види. Скок на цените на таксиметровите услуги в Благоевград. От бранша оправдават увеличението с кратките курсове, които са неизгодни за шофьорите и по-малкият брой клиенти заради пандемията. Между 50 и 70 стотинки ще бъде увеличението на първоначалната такса за такси, като тарифите за километър ще останат непроменени. Очаква се всички фирми да работят по новите цени до края на април. Тези цени не са актуализирани от доста време насам. Просто е крещяща е нуждата от актуализация, а пък за да извършваме ние нашата услуга нормално и качествено и сигурно, съответно е нужни си финансови средства за покриване на разходите по дейността. До сега хората са свикнали да плащат средно между 1,50 и 2 лева за курс. С новите тарифи обаче по 2 лева курс вече няма да има. Надницата на шофьора днес върти по 12 часа 20-25 лева. Повече не мога да изкара. Хората са на мнение, че в малките населени места повишението няма да се усети значително. Според тях в големите градове този скок не е оправдан, а и условията няма да се подобрят. За тях сигурно е добре, но за нас, като не са се увеличили пенсии и заплати, за нас не е добре. Тук трябва да иде до гарата 2 км, защото да изкарат, ако няма първоначално. Таксиметровите апарати трябва да бъдат променени с новите по-високи цени в лицензирани сервизи до 2 май. Шофьорите, които не спазят срока, ги заплашва глоба до 1000 лева. Ентусиасти от Силистра обединиха усилия, за да вдъхнат нов живот на изоставен край брега на Дунав самолет Ту-134. Целта им е да го превърнат в атракция за малки и големи. В края на 80-те години от гражданската авиация подарили самолета на местната власт. В началото той бил учебна база за децата, но парите за поддръжката му свършили и интересът към него изчезнал. До днес, когато местни жители с помощта на немска организация отварят вратите на машината, за да я преобразят. Цялата идея е летателната машина да бъде ползвана за провеждане на различен тип събития, мултифункционална зала. Презентации в нетрадиционна обстановка, открити уроци. В реновирането на самолета ще помагат експерти от авиомузея в Бургас, като целта е да се запази неподправения дух на епохата на социализма. Предстои реновирането в няколко стъпки. Първо изграждане на ел-инсталация, след което освежаване на самия летателен апарат, монтиране на мебели. Идеята е да оставим част от седалките, които са автентични, с клапващите маси, които предават автентичността на самолета. А пилотската кабина ще изглежда така, както и при последния полет. Смелата ни амбиция е да реновираме изцяло, като за целта ще използваме 3D технологиите за различните копчета да се възпроизведат. Стреста на организаторите се оказва заразителна и за младежите. Ще бъде много вълнуващо да се потопиш в обстановката, все едно си в самолет и летиш над облаците. Тази огромна площ вътре в този самолет представлява възможност да се правят доста срещи с различна цел. Изложби могат да се правят.
А очакванията са, че един от последните запазени у нас самолети Ту-134 ще е готов да приема пасажери в края на май. Слънчево да е настроението, ви пожелаваме целият екип, но дали ще е слънчево и навън днес, ще разберем сега от Влади Ковачев, който ще ни каже температурите в този час. Здравей, Влади! Добро утро! Да, аз предлагам в температурно отношение да започнем. Обещанията за затопляне се изпълниха. Дори става въпрос вече още за вчера. Съществено затопляне имаше. Типично пролетни температури. 23 градуса беше най-високата в Видин, Русе, както и традиционно в Сандански. По-хладно стана на морския бряг. 19 градуса в Бургас. Във Варна едва 15 градуса. Трябва да кажем, че температурите по Черноморието и днес ще останат една идея по-ниски от всякъде останало. И за разлика от вчера, днес ще преобладава облачно време. В северозападните райони от страната ще вали дъжд. В отговор на това въпрос на отделни места вече имаше отчетени превалявания в София, в Видин, в Враца, в Лом, Благоевград. Температурите сутринта, тази сутрин между 7 и 12 градуса минимални стойности. 7 градуса в Шумен, 8 в Добрич, в София е малко по-топло, нетипично, 11 градуса, около 12 градуса най-високата температура в Хасково. А в източна България и по делината на Струма в близките часове ще духа умерен южен вятър. След обяд той ще се ориентира от северо-исток, а вечерта от изток. Максималните температури слабо ще се понижат. Между 17 и 22 градуса ще бъдат по-ниски. Отново, както вече казахме, по Черноморието, където ще останат едва от 13 до около 18 градуса. Има време за Черноморието да е има толкова. Време. Изчакайте, да. Хора, моля ви се. Ето сега по планините да видим. Питат сме дали да самият колите хората. Да, облачно време в планините. Действително, отделни места също ще има и там валежи. А границата между дъжд и сняг ще бъде необичайно високо, на около 2200 метра на морска височина. До умерен югозападен вятър ще духа там, по най-високите върхове само ще бъде доста ветровито с силен западен вятър. Температурите в курортите от 7 градуса на леко до около 12 градуса в Боровец и Пампорово. Сега предлагам да погледнем все пак и към Европа. Валежи, кръмотевични бури на Пиринеите се очакват също и на пенините. На места в Централна Европа също ще превалява дъжд. В Алпите пък сняг. Ма Париж е хубаво. В Париж да отиде. В Париж е чудесно. Там пък има много затегнати мерки заради коронавируса. Навсякъде има, да има нищо. Тук вие разбирате, аз няма да съветвам хората вече нищо, откакто щяха да настинат две колежки тук от чистачките. А, да, няма да съветвам. Като заради мене, да. Да, слънчево ще бъде в Северна Франция, в Германия, също и в Белгия. Но в по-голямата част от Балканите също ще бъде слънчево. Ще вали в северо-западните райони от полуострова, където и температурите ще продължат да се понижават. И днес и в близките дни отново е възможно да бъдем свидетели на това явление, което преди малко коментирахме с теб, на което сме обръщали внимание и преди в прогнозата, именно преносът на сахарски прах над Балканите, който ще достигне и България. Изминавайки дълъг път през Испания, Южна Франция и Алпите, също и северо-западните райони на Балканите. Част от този прах ще падне като цветен дъжд и у нас днес. И ще се отвори като сухо отлагане без валежи. Но все пак концентрацията на прах у нас не се очаква да е особено значителна. За съжаление имахме малко технически проблем. Не можем да ви покажем картата с преноса на този сахарски прах. Това ще стане малко не, по-късно. Не, очевидно просто на колегите повече ги впечатлява. Това е типична зимна картина в пустинята, която след малко трябваше да видим да. В социалните мрежи. Малко я изпреварихме, нищо, но да. Все пак да кажем, че порцията сахарски прах, който се очаква да мине през днес и през последните два дни от този месец, на 29 и 30 април, вече ще бъде директно от юг и ще бъде, както казахме, под концентрацията, която се счита за опасна. Ами не си миете колите. Първо ще вали, второ на всичкото отгоре ще има и сахарски прах. Ето е картата, Влад. Ето е картата, да, вече можем да видим всъщност преминаването. Ето това тук е България. В кръгчето той вече е минал. Тук около нас, от Балканите към нас и след това на изток. Тогава, между другото, в последните два дни от месеца и температурите у нас съществено ще се повишат. Преди това, днес и утре, ни очаква обаче слабо захлаждане, главно в Северна България. Близките дни времето ще бъде твърде променливо, Хриси, повече слънце ще има преди обяд. През деня на места се очакват краткотрайни валежи и, уви, грамотевици. Най-много слънчеви часове ще има в събота, когато на отделни райони се очакват типично летни температурни стойности около 30 градуса.
Сега поглед вече и към така очакваните социални мрежи с тази красива картинка, която показахме преди малко. Ти си спомниш, преди известно време ние коментирахме снега, който беше паднал в Сахара. Днес ще коментираме нещо друго, защото това не е сняг, въпреки първоначалната заблуда. Това всъщност е градушка, която се е изсипала още по-лошо в Саудитска Арабия. Нетипично, действително явление, при положение, че и температурите са били доста високи, около 28 градуса, когато се е изсипала тази градушка. Красиво е. Безспорно е красиво. Ако искате, оставете пак да го видим, както прецените. Васил Детелинов, нашия редактор, е силно впечатлен. Той като чу Сахара и затова показва веднага тази социална мрежа, пита къде са палмите, но както и да е. Ще ги покажем в следващите предавания. Да продължим нататък, за да имаме време да погледам към всичко, което Влади е подготвил. Малко, но славно. Само още едно нещо съм подготвил. Следващите, да. Ето. Харесвам това си. Влади, така, ти вчера почива ли кака? Сериозно ли? Да, ами ние вчера това го коментирахме с Ева. Вече ще ви го обявам за повторение на социалните мрежи, но е много впечатляващо. Сега да повторим. Това беше какво? Това е разтапяне на лед в рязката смяна на температурата между Китай и Русия. Това е Владивосток. Става въпрос. Там имахме, аз сега да го коментирам, защото там имахме и сериозни температурни рекорди, антирекорди, по-скоро отрицателни температури до минус 50-60 градуса. Нека да бъда честна, точно този кадър не го бяхме виждали. Ева показа нещо така по-отгоре и се виждаше наистина мащаба на това. Сега го виждаме от друга гледна точка. Добре. И какво още? А, това ли беше? Не е ли достатъчно? Да, напълно достатъчно. Още повече, че Иво Бързаков вече очаква със спортните новини. Кратко прекъсване сега. Вторник, денят започва. Предсрочни парламентарни избори или кабинет през третия мандат. Какви са вариантите? Коментар на Андрей Райчев и Румяна Коларова. Готови ли са от Изправи се, мутри вън за третият мандат? Отговорите от депутата Арман Бабикян. ГЕРБ сезира Конституционния съд, блокира ли мораториума работата на държавата? Гост депутатът Радомир Чолаков. Пристигна първата голяма доставка с ваксини на Pfizer. Ще започне ли масовата имунизация срещу COVID-19? Какъв ще бъде размерът на втората пенсия? Ще я изчислят експертите в студиото Иван Нейков и Ваня Григорова. Добро утро, уважаеми зрители! Благодаря ви, че сте в нашата компания. А сега, заедно с Румен Йовчев, знаете, по традиция ще погледнем и към сюжетите от социалните мрежи, онези, които ви направиха впечатление и нещата, които ще коментираме. Някои от тях и в днешното предаване. Само ви напомням, че на нашата Facebook страница ще откриете и анкетата ни. Днес ви питаме, ще има ли предсрочни избори. Малко по-късно ще погледнем и към вашето гласуване там. Сега обаче ще ви покажа нещо, което, както вече ви казах и малко по-късно, ще бъде тема в нашето предаване. Нека да пуснем този клип. Извинете, ако обичате, заради вас стана нещо, става бой с лентук. Лентук, няма заради вас стана нещо, става бой от лентук. Така, ако си мислите, че тук е опашка и бой пред някой мол, магазин или нещо такова, не е. Това е пред столичната... Не е Черен петък. Не е Черен петък, това е пред столичната здравна инспекция, а това са медицински лица, може би лекари, повечето от тях. Ситуацията от вчера, всъщност, скандалът е за ваксини. И това доживяхме. И това доживяхме. Да се карат лекари, медицински сестри, пак казвам, може би някои от тях, за ваксини. Кой докара до тази ситуация, до толкова изнервяне на ситуацията и защо е такава организацията все още? Доктор Георги Миндов, председател на Софийските общо практикуващи лекари, ще бъде мой гост малко по-късно. Ще коментираме този клип с един от участниците в него, който виждаме. Това спречкване. Това спречкване, да. Скандала продължава. Така че малко по-късно още по тази тема. Какво може да се направи, за да не ги виждаме тези сцените? Сега са колкото забавни, толкова и как да кажа, за хората, които цял ден се редят на опашки, а пък не лекуват, нали си представяш?
какво и след означава? Това тези хора трябва да бъдат и така някакси спокойни и адекватни, когато вакцинират пациентите, които отиват при тях. Недопустимо е някакси така да се точно да се допуска такава ситуация при получаването на ваксините. Майко казано, недопустимо наистина. Нелепо някакси изглежда. Така. Аз също като видях тази сутрин, когато Васил Детелинов прегледаше този клип, си помислих, че за нещо друго се карат, но не и за ваксини. Български патент да се карат за ваксини на опашка пред рези. Добре. Знаем организацията, която е създадена, ще има зелени коридори. Надяваме се поне, че там нещата ще стоят малко по-добре, за да не виставим пък свидетели на подобни сцени сред хората, които искат да се вакцинират. Но наистина само анонсираме този разговор малко по-късно. Нека да погледнем към другите сюжети, които също ни направиха впечатление. Някои от тях са и от злободневните теми, които всеки ден коментираме и няма как да не е така. Това е в групата Забелязано в София. Григорий Патьомкин. Да. Може това се случва, седуми. Пише той, вчера вечерта, т.е. предишния ден, като гледаме публикацията от преди 12 часа, на кръстовището на цар Борис III. Късметлията бях аз, днес са други 20 човека с по две спукани джанти и две спукани гуми. Тъжното е, че допускаме такива неща да се случат и да мълчим. Замислите ли се само, ако моторист влезе в тази яма, какво би последвало? Ето и е въпросната яма. По трамвайното трасе виждате, който е минавал там, знае за какво става въпрос. Най-малкото е екстремно преживяване, наистина, ако не познаваш трасето. Да, и миналата седмица показахме пак спукана гума, само че при дупка, помня, че беше. Да, действително, сериозна дупка. Да. Къса гуми, да. Ето виждате и какви са щетите. Изкривени джанти, тасове и така. Знаем, че на много места в София в момента има ремонт и, за съжаление, не навсякъде да, това е възможно. Просто да, може би трябва да бъдем по-внимателни, когато шофираме, но определено тук трябва да се вземат мерки, най-малкото, което е да се предупреди, че така, има опасност от такива нередности. За сега социалните мрежи само предупреждават. За сега е така. Добре. Продължаваме нататък да видим с какво. Отново в София, Румяна Китанчев. Не, нещо ни върнаха в... Добре, друга група, хайде в Перник. Да. Добре, Йордан Малинов. Дупките на ВИК Перник не се запълват вече 5 месеца. Дали най-после някой няма да вземе някакви мерки? Сигнали до ВИК много, но реакция няма. Преди месец хвърлиха малко пясък, който се изрови за седмица. Потвърждавам, на много места продължават ремонтите, продължават авариите, продължава копаенето. И ето резултатът от тях. Само последния абзац. Жителите на квартал Тева, правилно ли е ударението? Тева, точно така. За да избягат от кратера, минават на срещното движение и се създава предпоставка за пътно-транспортно произшествие. Какво трябва да се случи, за да си свършите работата? Хайде с малко хумор да кажа, че квартал Тева стана световно известен. Рита Ора снима там с извинение. Ако е минала през такава улица, представете ли се каква излогация щеше да бъде? Така че молим в ВИК да си свърши работа навсякъде, не само в Перник. Това е задължение. А и с намигване към това в насрещното движение, не искам да минавам в някои други хумористични... Перничани са прекрасни шофьори. Така, Иляна Вълчева... Това е един така добър пример, страхотен пример от Младост 2. Благодаря ви. Тя пише за така кампания. Тези бокуци вече са почистени, доколкото става ясно от публикацията. Специално така я отделих тази публикация като добър пример. Нека да видим снимките у нези, особено които вече показват и сега какво е положението, защото виждаме събраните чували. Да, само видях коментарите, че вече това нещо е почистено, да. Ето го. Така че поздравления и адмирации за тези хора в квартал Младост 2, които са се организирали така и са почистили поредното сметище. И могат вече да се наслаждават на зелената и на цветята. И последното нещо, което ще можем да покажем в този момент. Това е публикация на Петко Петков в квартал Дружба. Въпреки че се чува женски глас, тя обяснява как не може да пресече и повече от 15 минути, ако не се лъжа, доста беше дълъг поста. Никой не спира на въпросната жена, за да й даде път, за да пресече. Не работят светофарите. Не работят светофарите, да, тя за това не може да пресече. И прелитат автомобилите, на това се вижда на клипа. Нещо, което мен ме учудва, защото специално в София, това е един от, да не кажа, единствения град в България, където пешеходците им се дава предимство. Но явно в случая... На скоростните булеварди обаче не съвсем. Особено пък в час пик или когато се бърза, знаем, че въпрос на дисциплина винаги. Но да, не трябва да се случи най-малкото, защото виждаме, че
рискуват живота си по този начин и хората, и пешеходците. Благодаря. Не ни остана време за всичко, утре пак. И утре ден. Да. И утре ден, защото сега, уважаеми зрители, искаме да имаме време, за да ви разкажем една история, която следим в новините и в предаването. Две български, две чешки фирми са съхранявали своя продукция в взривените през 2014 година оръжени складове в Чехия. Разследване на българския журналист Христо Грозев за Белинкат доказва връзка между взривовете и отравянето на Емилиан Гебрев. Разследването беше публикувано в късния следобед вчера и в него описано подробно движението на всички замесени служители на руското ГРУ от ранната есен на 2014 до края на 2015 година. Специално за БНТ интервю пред Иво Никодимов даде авторът на разследването Христо Грозев. Господин Грозев, здравейте. Здравейте. Големи противоречия около случая с взривовете в складовете, оръжените складове в Чехия и българската връзка. Емилиан Гебрев енергично, така да се каже, отрича тази връзка. В същото време, както властите в Чехия, така и вашето журналистическо разследване, което излиза днес в Белинкат, пък казва обратното. Какви са вашите доказателства? Защо намирате връзка между тези взривове от далечната 2014 година, отравянето на Гебрев през 2015 и всичко, което излиза на бял свят тези дни? Ние виждаме връзката най-малкото, защото разглеждаме тези две операции като част от една по-дълга операция, която свързваме единствено и основно единствено с опити да се обезвреди украинската възможност да се защитава по време на началото на войната, която е 2014-2015 година. Така че е логично, тъй като се ползват същите хора, 8 души, които присъстват, голяма част от тях присъстват както в чешката операция, така и в българската. Тези две операции са веднага една след друга. В резултат на приключване на втората операция, този екип от ГРУ получава много високи награди държавни, безплатни апартаменти. Ние описваме това в нашето разследване днес. Така че става въпрос за една, очевидно една мисия, която е по-дълга. По отношение на противоречия, тук има доста противоречия, дори в чешката версия, която беше предадена от техните власти. Например, те твърдят, че българската връзка е доказана дори по отношение на това, че не е трябвало въобще да има взривове в Чехия. Те твърдят, че взривовете е трябвало да станат на българска територия. Нашето разследване показва, че това не е вярно, тъй като не е имало дори план за изнасяне на точно на тези боеприпаси от Чехия към България към този момент. Ние го доказваме това документално в днешното разследване. Също така в тези складове имало още три фирми, които са държали боеприпаси, освен още една българска и още две чешки. Така че само една от тях, чешка фирма, е трябвало да изнася, да пренася извън складовете свои боеприпаси. Така че една от версиите, която ни разглеждаме, е, че всички тези четири фирми, които чешки и български, които в един или друг момент биха могли да станат опасни за Русия с износ потенциален към Украина, биха могли да бъдат цели за саботаж. Но това, което е ясно, че този екип от ГРУ наистина поне един път, но най-вероятно два пъти се опитва да отрови господин Гебрев и хора от неговото упражнение в България. Всъщност и разследването за отравянето на Гебрев, последните данни, които обяви прокуратурата, каза, че е имало и друг опит, за който Гебрев пък не е бил казал на разследващите у нас. Ние не сме открили доказателство за такъв друг опит, освен двата опита в България. А търсихме наистина в различни страни. В същото време, в годините след отравянето на Гебрев, а и преди това, има и няколко инцидента в български военни заводи. Разследващите пък в България не изключват те също да са свързани с дейност на служители на ГРУ. Ние работим само с потвърдени данни. На този етап има силна хипотеза, че трябва да се разгледа тази връзка, тъй като наистина от общо 8 души, които са идвали в България в периода декември 2014 до юни 2015, за 6 от тях ние виждаме връзка с господин Гебрев. Т.е. те го следят, те остават в хотели близо до мястото, където той работи или живее. Но за двама от тях няма такава връзка. Т.е. те очевидно не са идвали по повод самия господин Гебрев. За тях има обоснована хипотеза, че е възможно да са вършили други саботажни дейности, включително и взривовете. Ние работим по това, но още нямаме доказателства. Защо според вас Русия предприема тези действия и само на територията на
бившите социалистически страни ли ги предприема или наблюдавате инвазия и в останалата част от Европейския съюз? 2014-2015 Русия има само една активна широкомащабна война, това е в Украина. И много е важно да се има предвид, че украинската войска разполага с, тогава поне разполагаше с доста старо оборудване, съветски модели, артилерийско и танково оборудване, които имат нужда именно от съветски боеприпаси, съветски муниции, обаче апгрейднати до ново качество. Такива заводи за апгрейдване има само основно в Източна Европа. Именно затова ние виждаме тази ескалация през 2014-2015 в Източна Европа. Но всъщност целите на военното разузнаване на Русия и по-скоро на този елитна група, която се занимава именно с диверсии и саботажи, са по-големи. Те се занимават и с дестабилизации. В Молдова виждаме тяхната дейност, виждаме дори в Испания по време на референдума за отцепване на Каталония. Ние виждаме техни опити също да се намесат по време на референдумите в Шотландия. Така че тяхната дейност е по-широка, но по време на една война е логично да очакваме те да занимават именно с това, което техните военни искат от тях. Именно да обесилят врага на страната, на Русия. Какво рискува Русия с последните разкрития, както от страна на разследването на Чехия, така и от вашето разследване, с това, че все пак вие давате и гласност на дейността на това поделение 29-155 на ГРУ? Нека да погледнем първо на вече платената цена. Тук няма място за диспут. Русия загуби възможността да използва тези добре обучени, дългодишно обучени хора. Те са общо около 25 души, а не стотици хиляди, които имаха фалшива самоличност, обучени на различни езици, обучени да се сливат с местното население и да бъдат незабелязани. Тези хора вече не могат да пътуват, тъй като ние, а и много други следователи, които дори работещи в прокуратури, вече знаят тяхното лице съвсем буквално. А политически проблемът тук е естествено, че не виждаме координирана реакция на европейското общество, на европейското политическо общество. Виждаме, че дори Чехия и България се карат на кой да хвърлят вината като цел на ГРУ, вместо да се обединят в една обща политическа позиция. И се страхувам, че това е именно надеждата на Кремъл, очакване, че ще има, че дори техните провали ще водят до неразбори в Европейския съюз, когато страните почват да се карат вместо да се обединят. Не ви ли прилича това на една голяма игра на покер, в която играчите се надцакват и кой в крайна сметка може да спечели? В игра на покер винаги може да спечели повече този, който има по-малко да губи. В случая Кремъл има по-малко да губи, тъй като те отдавна са загубили репутационната си цена. Те дори не разчитат да бъдат възприемани като позитивен герой. Следователно, тук нататък, колкото повече вреда могат да нанесат на останалите страни, толкова повече печелят те. А според вас ще се изкуши ли Кремъл да използва ситуацията, която се създаде около разкритията на Чехия, около вашите разкрития, за да отвлече вниманието от темата Алексей Навални? Абсолютно да. Това също е важно, тъй като всичко, което отвлича от вътрешно-политическите теми, от вътрешно-политическия кризис, от икономиката, от протестите, е добре дошло за тях. Вчера виждаме, че в основните телевизионни държавни канали тази тема се използваше много активно. Интересното тук е, че те дори не се опитват да отричат участието си в тези саботажи, а прехвърлят изцяло фокуса върху това, ама защо тези хора продават оръжие на Украина, ама защо тези хора продават оръжие на потомците в Сирия. Разбирате, на този етап те дори не се опитват да отрекат хипотезата за тяхно участие, а да я нормализират, т.е. да кажат, че те правят нещо правилно и позитивно. Вторник, в денят започва. Предсрочни парламентарни избори или кабинет през третия мандат? Какви са вариантите? Коментар на Андрей Райчев и Румяна Коларова. Готови ли са от Изправи се, мутри вън за третият мандат? Отговорите от депутата Арман Бабикян. ГЕРБ сезира Конституционния съд, блокира ли мораториума работата на държавата?
гост депутатът Радомир Чолаков. Пристигна първата голяма доставка с ваксини на Pfizer. Ще започне ли масовата имунизация срещу COVID-19? Какъв ще бъде размерът на втората пенсия? Ще я изчислят експертите в студиото Иван Нейков и Ваня Григорова. Здравейте отново, уважаеми зрители. Това са част от нещата, които ще коментираме в следващите минути в нашето предаване. Преди всичко обаче, тъй като един от акцентите ни е политика и днес, отново поглед към нашата Facebook страница и въпросът там. Днес ви питаме, ще се стигнали до предсрочни парламентарни избори. Знаете развитието от вчера, от Има такъв народ, казаха, че ще върнат мандата за съставяне на кабинет. Нека да видим първо гласуването до момента на този въпрос. При 102 от вас, които сте гласували, виждате, 104 смятат, че ще се стигне до предсрочни избори, а двама не. Току-що просто бройката се увеличава и в този час някой от вас гласува. Нека да погледнем и към коментарите ви на този въпрос. Ще се стигне до предсрочни избори? Не, отговаря Милан Атанасов. Оливия Тихомирова, ако беше предложил това правителство, Слави щеше да бъде с пълна подкрепа, с много спестени пари за министерски заплати. И тук, може би, с една лека усмивка на мигване, са публикувани някои от персонажите в неговото шоу. Оливия Тихомирова, странно защо Слави не поиска да управлява, след като 240 депутата щяха да гласуват за шахматистката. Явно ще има предсрочни избори, смята и Весо Симеонов. Видно е, че България и държавата не означава нищо за те така наречени политици в тези толкова трудни времена, отново зад кулисни сметки и пазарлъци. Стан Стоилов, видя се, че сериозните промени бяха блокирани от ГЕРБ, БСП, ДПС, които са мнозинство. Това означава, че даже да има кабинет на Има такъв народ, Демократична България и Изправи се мутри вън, то той ще е с вързани ръце за наистина сериозните решения. Такава аргументация използвала и Слави Трифонов вчера в поста си в Фейсбук, а и по-късно в видеото, което публикува. А сега към нещо, което вече преди малко ви показахме в социалните мрежи, в коментара си с Румен Йовчев. Пускаме отново този клип с атмосфера, за да го чуете. Надявам се, че успявате да чуете. Това всъщност е от друга гледна точка, но ситуацията е същата. Развива се действието пред столичната районна здравна инспекция. Става дума за така напрежение заради получаване на ваксини. Знаете, личните лекари продължават да се редят на опашки, за да получат ваксини. Беше обявено, че именно на тях ще бъдат раздавани новодошлите. Вчера трябваше да се случи това. Защо се стигна обаче до това напрежение? Кой всъщност го провокира? За това ще говорим сега с доктор Станислава Крейселска, която е личен лекар в столицата, в Геомилев. Чуваме ли се, доктор Крейселска? Добро утро, здравейте, да, чуваме се. Добро утро. Вие сте била там на място, нали така, в тази ситуация. Да. Какво се случи? Всъщност, позволете ми да ви поправя, че това не е заради получаването, а заради начина на получаване на ваксини. Защото се оказа, че само общо практикуващите лекари в София нямат организация часове, за които да получат тези ваксини. От вчера са започнали да връщат сутринта колеги и са и казали да дойдат след 1:30. От 1:30 започва раздаването на ваксините за общопрактикуващите лекари и след един дълъг ден на първа смяна оставяме всички престилките и отиваме да се наредиме за заветните два фалкона. Някои имаха да поставят колеги втори дози, в това число и аз. Чакаме от 1:30 до към 4:00 нещо, при което пристига една служебна кола на Военно-медицинска академия и съвсем необезпокоявано младия господин с жилетката, който се вижда хубаво на камерата, тръгва и тръгва да влиза естествено с позволението на ведомствената охрана на РЗИ. Но този път това не се получи, защото представете си ни, преглеждали по цял ден, организираме си всичко, 4 часа стоиме близо навън, без елементарни условия, вода, туалетна, абсолютно нищо, наредени, без всякаква организация. Дошли си в дните, в които ни казват принципно, не в часове, просто в някакъв ден ви казват, струпваме се и изведнъж се оказва, че пак няма
организация в столичното РЗИ. Другото, което е, отивайки там, ние не знаем колко ще чакаме и колко хора ще се събереме. И казва, че когато стане 4 часа, работното време на РЗИ приключва. Само да уточним, това не се случва за първи път и преди имало подобно, да го наречем, пререждане, така ли? Да, да. И това е от вакцинационните центрове, това е ставало и друг път пред моите очи. На какво го давате? Защо личните лекари нямате часове, така че да знаете кога да ходите, а други очевидно имат такива часове, ако имат? Трябва да попитате доктор Данчо Пенчев, който всъщност е директор на столичното РЗИ, на какво се дължи тази организация в кавички и така ли би трябвало да е организацията създадената. И другия проблем, който е, и държа да се коментира, че когато отиваме ние за да получим ваксини, тъй като вече имаме пациенти, чакащи за втора доза, се оказа, че не ни дадоха за втора доза от всичките ваксини. Например, за ваксината на Модерна, аз имам лично да поставим на 5 май. Оказва се, че няма да ми дадат Модерна за 5 май за втора доза, но могат да ми дадат за първа доза. Странна логика. Половин час по-късно, това става в 5 вечерта, вече се оказа, че те имат втора доза Модерна, но просто не и се отвари хладилника да ни го дадат и ни поканиха съвсем любезно на 4 май, тъй като те ще работили в почивните дни, тогава да отидем за пореден път за два фалкона за втора доза. Благодаря ви, доктор Крайселска, за това включване в Деня започва. Поставяте доста сериозни въпроси и, впрочем, отново каним доктор Данчо Пенчев в нашето предаване. Нека да отговори той на тази организация и на въпросите, които поставяте. Впрочем, ние продължаваме с въпросите, именно и по тази тема в нашето предаване, защото тези кадри, както и малко по-рано казах, са абсолютно недопустими. Дали между лекари, дали между лекари и вакцинационни центрове няма никакво значение. Скандали за ваксини някак си е недопустимо. Казвам добро утро на доктор Георги Миндов, председател на Сдружението на Софийските общопрактикуващи лекари. Добро утро. Добро утро. Вие също бяхте там, нали, вчера? Бях на петия етаж, в момента изпуснах го това нещо точно. Бях там на опашката 3 часа преди това. Никакъв конфликт тук, да не се бъркат нещата. Няма конфликт между личните лекари и лечебните заведения, които чакаха 3 часа преди това. Факултета възникна, когато дойде лице, някакъв куриер, неизвестен за нас младеж, облечен с костюмче и пререди 3 часа опашка, хора без вода, без туалетна. Това са, освен че са лекари, това са и лечебни заведения и за тях не съдят лекари, съдят хора, които чакат за ваксини. Значи неравнопоставеност на лечебните заведения. С една дума, незаконово. Законът за лечебните заведения, всички са равнопоставени. От общо практикуващия лекар, който е ЕТА или ООД, регистриран по търговския закон, ВМА, Пирогов, Александровска са също търговски дружества и са абсолютно равнопоставени при получаване на ваксините. Вие поставили сте този въпрос и този проблем пред Асоциацията? Поставили сме го, писма сме писали, искали сме ред да се направи. В момента информационно обслужване изготвя софтуер, с който ще става електронно записване, но това ще стане в бъдеще неопределено, неизвестно кога. Колко време стои един личен лекар на опашка, за да чака ваксина? То не е еднократно. Процесът се повтаря почти всяка седмица. Тук това, което го виждате, е поредния екшън. Всъщност, целият административен хаос, цялата неуредица от едни опашки, едно чакане, едно унижение пред РЗИ, премина и в следващата фаза в физически саморазправи пред РЗИ. Това, защо? Което виждате. Защо? След като, например, наистина беше казано, че личните лекари ще получат ваксини, а вече да не говорим, че да говорят здравните власти за това, че масово има достатъчно ваксини и масовата имунизация е в ход. Няма ред. В момента тези хора, 400 лечебни заведения, чакат за втора доза и те не могат да отлагат, те имат фиксирана дата. Деня вчера след обед, за да се стигне този инцидент, беше определен само за тези лечебни заведения, които трябва да получат вторите дози на Pfizer, които трябва да поставят днес и утре и други ден. Тите дни трябва да утрено да се постави в София тази ваксина от лечебните заведения за извънболнична помощ. В същия момент се допускат хора от другаде, от някъде и дошли, като обяд са давали само за центрове и коридори. До обяд вчера. Някой решава да наруши правилата и охрана със съдействието на охраната и с благословията на някой още отгоре, се допуска това нещо да се случи, да се стигне до пета фаза. Четвърта фаза няма. Това става ръкопашната фаза. Вече трябва да се биеме за ваксини. Бой.
трябва да има. Недопустимо е, пак казвам. Да, недопустимо. Лекари, не може да искаме и да се после да се задаваме въпроса, защо сме на последно место в Европа и в света по вакциниране. Къде сте видели да бият лекар, че иска да си вземе ваксини в света? Има ли такова нещо някъде изобщо? Докато започвам там, че дори лично мен изразявам, но според мен дори лекар не бива да стои на опашка при положение, че той трябва да лекува пациенти и да чака Разбира се, но не всеки може да наеме куриер. Аз за това ви питам, да, не всеки може да наеме куриер или пък да има медицинска сестра, която пак ни е работа, това, но все пак. А тук преди време ни гостува доктор Брънзов, защото това е проблем, откакто започна вакцинирането реално и се включиха личните лекари. Той каза, че ще има някакъв график, някаква организация. До този момент няма нищо. Много просто може да се сложи една вендинг машина, се тегла тина номерца като общината. Може да се сложи един надпис. Всеки получава по реда на пристигнато. Вижте, горе, където се получават физически ваксините на петия етаж, е една стая, един компютър. Едни служители. Всичко минава оттам. Няма разделение за центрове, за лекари, за някой си друг. Всички трябва, и понеже един вход трябва да има една опашка и по реда на пристигането. Моите пациенти или на колегите пациентите, какво са по-лоши от пациентите на Военно-медицинска академия, които чакат? За да знаят, да чакат часове и да не получат, същия да изпревари всички и да получи ваксин. Абсолютно с нищо. Разбира се, всички трябва да бъдат равнопоставени. Ние защитаваме пациентите си, не защитаваме. Ние нямаме нужда от наши ваксини. Това не са ваксини за нас, това са ваксини за хората. Сега зелените коридори по някакъв начин ще урегулират ли нещата? Помагат ли те? Значи, ние сме зелени коридори. Значи, ако някой мисли, че при нас в момента при нас се отвори всичко, подписа се допълнително споразумение, в момента при нас може да се ваксинират всички. Не абсолютно само ваши пациенти, абсолютно могат да идват неосигурени. Могат да идват извън пациентската листа, стига да имаме ваксини, стига да могат да приготвим. При нас трябва да подготвим ваксините, да имаме определен брой готови и записани. В момента аз записвам определен брой, тогава ходя да взимам ваксини. Но виждате какво се получава. Това е за N-ти път. Няколко пъти аз седях на вратата с още, викам някой по-така физически здрав колега, и спираме центровете и казваме, колеги, обичате, наведете се на опашката. Защото те си свикнали, казват, ние сме с часове, на тях се давали някакви часове, ние не сме видяли. Питам, дайте си часа, нямат. Горе някой му обажда, нямаме телефон дори за връзка, не знаеме като отиваме какви ваксини имаме. Отиваме така няколко пъти, съм ходил, се връщам, няма ваксина и се връщам, няма никъде да обявим. Помолихме поне да обявят някъде какво има в момента. Един телефон за контакт, нищо. На този фон върнаха ли се хората пред кабинетите за ваксиниране или пък пред зелените коридори, там където може да се... Този наплив, който виждахме в първите месеци, има ли го отново? Няма в момента. Специално много от колегите имат още неизпълнени доста голяма част от заявките, които стават още от януари месец и чакат хората при тях и искат да се ваксинират при тях. Една част, примерно, като мене, вече поприключиха, почти аз нямам вече желаещи. Стигнал съм около 20% от подлежащите, което поред мен е един много добър резултат, ако се постигна въобще в национален план. Но въпреки това има много колега, още поне половината чакат за получаване на ваксини. Това трябва да е поетапно да се получат, но в момента те се отказват, именно тези колеги отказват да взимат ваксина, да се подлагат на тия унижения. Да, ние чухме преди малко и вашата колега доктор Кресевска каза, че е някакво безумно оправдание дори за втора доза на Модерна. Ще трябва да го проверим, разбира се. Страна света бият лекарите си, които искат да получат ваксини, да ваксинират. Как искате да ваксинираме, господа управляващи и министерство, да поемем ние? Вижте графиките, ще видите от щаба на ваксините. В момента, който почнат да ни раздават ваксини, скачат двойно броя на вакцинираните в страната. Как искате да направим иммунизационен план? Как искате да вакцинираме хора, като те бият пред рези? Това е позор. Позор за държавата е това, което се случва. Доктор Миндов, как стоят нещата с издаването на сертификати за вакцинираните? Те лекари издават ли такива? Издават такива. Всички издават лечебни заведения. Пак казвам, нека да имаме налични лекари. Всички са лечебни заведения, всички сме равнопоставени. Аз съм лечебно заведение за извънболнична помощ. Аз издавам пациент в цената, която получава всяко едно лечебно заведение, независимо от името му, е 10 лева на поставена доза. В тази цена, при втората завършваща вакцинация, влиза издаването на този сертификат по електронен път, който се генерира автоматично от системата. Нищо не се попълва от нас. Вече данните са попълнени. Просто системата го генерира, ние го разпечатваме и го даваме на лицето. Това е включено в цената. Ако не е извършено в лечебното заведение, което получават заплащане за тази си дейност и трябва да бъде извършено от друго лечебно заведение по незнайни какви причини, в много лечебни заведения, именно от тези, които в момента и пререждат, включително, имаше надписи там сложени, че прехвърлят, аутсорсват дейността на друго лечебно заведение, без да има договор с него, без да му заплащат за тази дейност, съответното лечебно заведение може да формира цена.
Както може да дойдете, вие сте ваксина при мен, аз ви казвам, отидете си вземете сертификата от Енския зелен коридор или от ВМА. Там ще ви кажат, госпожо, вие трябва да заплатите цената, ние не получаваме пари за това нещо. Тоест, някъде и се заплаща за сертификати. Не, казваме, където е извършена пациентите, това трябва да знаят хората. Където е завършена имунизацията, там те трябва да настояват и там трябва да се изискват сертификата и там ще го получат абсолютно безплатно. Това е важно уточнение. А може ли някой лекар, личен лекар, да откаже издаването на сертификат? На свой пациент няма логика да излезе, освен ако в момента има технически проблем. Примерно няма връзка с интернет или има повреден принтер. Може да, не да откаже, смисъл да не може чисто технически в момента да има някакво затруднение. Няма друга причина. Това е едно натискане на бутон. На финала сме на разговора, доктор Миндов, в едно изречение. Като виждаме тези сцени в София, как стоят нещата в провинцията? Там вакцинирането по-добре ли? Да, държа връзка с колегите. Там нещата са още не са минали към физическата. Там са в момента административни повече проблеми. Във Варна, в Пловдив, доста по-добре. Има часове. Дават се. Не се оплаква. Вчера говорих с доктор Христов от Варна. Много добре са нещата при тях. В смисъл имат и там са имали проблеми, но се напаснали. В момента това е локален проблем в София, но все пак София е доста голям град и доста неща се случват тук и трябва да се обърне внимание. Едно решение мога да кажа да се раздадат тия центрове. ВМА имат ходилници, фризери. Да направят там, да им се раздават на центровете на друго место фрези и да оставим само извън болничната помощ, ДКЦ-те, правим общо практикуващи лекари. Нека големите коридори, центрове да се раздават на друго место. Просто решение, физически се разделяме. Няма да има това нещо, няма да има никакви конфликти повече. Благодаря ви за този разговор. Отново да кажа и заради това ваше предложение, сигнала, който отправяте и ситуацията, която ние показахме сега в нашия ефир. Ние ще вземем реципрочни мерки. Каним тук и шефа на столичното РЗИ, доктор. Ще вземем нещата своя реста и ние ще направим реда, но ще стане тогава много по-лошо. А това не е редно. Не е редно да ангажираме охранителна фирма и бодигардове. То няма как охранителна да стане. Фирма ще си наймем. Трябва да какво да направим? Не, какво да направим? Извинете, да. С усмивка ще приключа този разговор. Той е доста иронична обаче. Усмивка, надявам се все пак, че от столичното РЗИ ни гледат и ще отговорят на вашите въпроси и на проблемите, няма които отправяте. Няма да ни бият. Това няма да стане. Благодаря ви още веднъж. Кратко прекъсване за реклама. Вторник в денят започва. Предсрочни парламентарни избори или кабинет през третия мандат. Какви са вариантите? Коментар на Андрей Райчев и Румяна Коларова. Готови ли са от Изправи се, мутри вън за третият мандат? Отговорите от депутата Арман Бабикян. ГЕРБ сезира Конституционния съд, блокирали мораториума работата на държавата. Гост депутатът Радомир Чолаков. Пристигна първата голяма доставка с ваксини на Pfizer. Ще започне ли масовата имунизация срещу COVID-19? Какъв ще бъде размерът на втората пенсия? Ще я изчислят експертите в студиото Иван Нейков и Ваня Григорова. Здравейте, уважаеми зрители! Продължаваме с нещо, което следим в нашия ефир. Работата по обезопасяването на дерайлиралите цистерни и Крайветово продължава. Горивото вече е източно, но все още три от тях са заклещени от удара и една от в друга и изтеглянето им ще е много трудно. В момента екипи на пожарната продължават да търсят варианти как да ги откачат по безопасен начин, за да се освободи железопътното трасе. Повече ще разберем сега от Теодор Стамбулиев. Добро утро! Добро утро! Четвърто денонощие, откакто противопожарните екипи и полицията охраняват това място. Защо? Защото тези заклещени цистерни, въпреки че са с източено гориво, според пожарникарите има остатъчно количество от него, което все пак не може да се източи на този етап. Сега с мен е началникът на пожарна безопасност в Ветово, главен инспектор Попов. Господин Попов, каква е ситуацията в момента и има ли опасност за населението и околните населени места? Опасност няма. Нашите екипи дежурят вече, както казахме, четвърто денонощие и извършват дейности по обезопасяването на дейностите. Останали са три железопътни цистерни, в които горивото беше източено. Горивото беше източено и останало ограничено количество бензин. Поради обаче това, че бензина
има много широки температурни граници на взривяване и образува с въздуха паровъздушен обем и експлозивни смеси с въздуха. Пожарната и взривната опасност не е отминала. Опасността не е отминала поради това, че предстоят дейности. Тоест има опасност, но реално голяма ли е? Какво може да се случи, не дай си Боже, ако тази смес се възпламени? Да, опасността е свързана с изсичане на искри при предстоящите дейности. В тази връзка какво се предприема? Изградена е площадка, върху която да може да стъпят тежкотонажни кранове, за да се изтегли, да се изтегли тези цистерни, да се освободи железния път и той да бъде възстановен в кратки срокове. Кога може да се случи това? Какви са следващите стъпки от тук нататък, освен че се охранява мястото и следи? Цистерните бяха запълнени с високократна пяна от екипите на пожарна безопасност защита на населението. Днес се очаква да пристигне специализирана фирма за обезопасяване на цистерните. Те ще бъдат промити, изпарени, ще се взема проба през определени етапи. Това ще свърши ли работа веднага? Можем ли да очакваме, че още днес те ще бъдат промити и обезопасени? Да, очакваме тази дейност да приключи днес по обезопасяването на цистерните, за да може те да бъдат отстранени от железния път и да продължат ремонтните дейности. Казвате, след като бъдат обезопасени, ако днес бъдат обезопасени, работата кога ще започне по отстраняване на цистерните? Очаквам това да стане днес най-късно утре. Но, пак казвам, безопасността е много важна, да не се допуснат последващи инциденти. Затова ще бъдат обработени тези цистерни и ще бъдат взети проби с газов анализатор. И когато пробата покаже, че няма опасност от експлозия, тогава ще бъдат допуснати тежкотонажните кранове и работниците на НКЖ, за да изтегнат авариалите цистерни. Виждаме, че от тук постоянно минават камиони. За тях не е ли опасно товарни камиони през няколко минути? Те минават далеч от опасната зона. Това са камиони, които возят суровина за каолин от открит рудник Есениците към обогатителната фабрика. Те минават извън така опасната зона, която е оградена, съответно сигнализирана. Нашите екипи са тук, дежурят, също и полицията, за да не се допуснат лица, които нямат отношение към инцидента в опасната зона. Благодаря ви. Както видяхте, работата продължава, но за момента опасност за близки населени места и хора в участъка няма. Това е от нас, колеги. Това е добрата новина. Трасето ще бъде освободено тогава, когато наистина вече е и напълно безопасно. В следващите минути, уважаеми зрители, ще коментираме нещо много важно за мнозина от вас, свързано с получаването на втора пенсия, нови правила за изчисляване на пенсиите. Промяната засяга хората, родени след 1960 година, които се осигуряват и в частни фондове. Социалното министерство предлага, ако те изберат да получават две пенсии, държавата да бъде държавната, да бъде намалена с около 10%, а не с повече от 20%, както е заложено в момента. Това предложение ще коментираме в следващите минути с Иван Нейков. Познавате го, бивш социален министър. Здравейте, добро утро. Добро утро. И икономист от КТ Подкрепа Ваня Григорова. Здравейте. Добро утро. На вас. Добро утро. На извънредно заседание бизнесът и КНСБ са подкрепили новата формула, КТ Подкрепа са се въздържали. Защо? Защото това, което беше направено преди нова година, и това многократно сме го казали, е, че несполучията на частните пенсионни фондове ще се поемат от държавния бюджет. Това се направи вчера всъщност. А несполучията са невъзможността да компенсират намалението на държавната пенсия през добавката от частен фонд. Защо това е проблем? Защото когато се компенсира от държавния бюджет, то е за наша сметка, за сметка на данъкоплатците. Знаем, че НОИ в крайна сметка не работи само с осигуровките, които получава. Всяка година има добавка от държавния бюджет. Е, сега тази добавка ще бъде по-висока поради добавката, поради промяната, да речем, на формулата, която беше направена абсолютно
противологично и против всякакви правила към момента. Това е фактически държавна помощ за частните пенсионни фондове, опосредствана през пенсиите. А не е ли добра новина за пенсионерите, господин Нейков? Ваше прочит. Разбира се. Това решение, което в момента се обсъжда като изменение на подзаконовия акт на наредбата, е резултат на изменението на Кодекса за социално осигуряване, което беше направено и с което беше всъщност премахната една несправедливост. Абсолютно некоректно беше взето едно решение за намаляване на пенсиите в първия стълб с близо 20% в резултат на осигуряването във втория. Коректните разчети бяха отчетени и в парламента, и сега в наредбата. И тази корекция от около 9%, която ще бъде направена, всъщност отговаря на реалността. Тоест, това е намаляването на приноса на хората в първия стълб, за да могат да получават пенсия от втория стълб. Така че, според експертите, се възстанови справедливостта и есента хората ще могат да почнат да получават. Първите хора ще почнат да получават втората си пенсия. По-справедливи втори пенсии от есента, така ли смятате? Да, и не само пенсии, ще има няколко продукта, които в зависимост от натрупаните пари, хората ще могат да получават пари, могат да вземат пари на куп, разсрочено плащане или пенсия. За тази формула след малко, защото е важно отново да я повторим, но само да уточним, понеже наистина първите жени, които ще получат тази добавка, така вече популярно казано втора пенсия, ще са есента. Колко ще получате, колко повече ще вземат? Реално. Всяка втора пенсия се определя на базата на приноса, който хората имат. Тоест на базата на осигуровките, които са направени и на базата на доходността от управлението на тези пари. Много е голяма границата, в които са парите на хората. Има пари на хора, които имат по няколко хиляди, по 2, 3, 4 хиляди лева. Има хора, които имат над 15, 20 хиляди лева. Просто зависи от това колко години са осигурявали, върху каква заплата, с каква осигуровка, какво е било управлението на парите и дохода. Така че е много, много различно. Вчера в някакви разчети четох, че към НОИ, т.е. основната пенсия, ще се увеличи сега с около 50-60 лева. Нещо такова. Има ли такива разчети? Може ли да се каже? Изобщо за хората на практика? Не може да се каже. Много рекламно беше представено. Това беше съобщението от НСТС, което беше публикувано в крайна сметка. Не може да се каже колко ще бъде разликата. Между другото, трябва да стане ясно, че така наречените експерти са така крайно некоректно представят ситуацията. Защо? Защото никой в момента, включително въпросните експерти, не могат да кажат на нито един човек колко ще получават. Чухме преди малко, че така била направена някаква промяна, която довела до тази несправедливост. Това категорично не е вярно. Тази формула е заложена още при започването на работа на частните пенсионни фондове и в момента, в който дойде време те да започнат да изплащат пенсиите, започнаха да твърдят, че някой е направил промяна, която е несправедлива. Това не е вярно. И няма такъв коефициент 20, 25, 9. Няма такова нещо. Той е резултат от съотношението на вноската към УПФ, универсален пенсионен фонд, и цялостната вноска за пенсия. В момента това, което направиха Министерство на труда и социалната политика, тъй като аз не бих включила НОИ в тази група, експертите са в НОИ, увеличиха цялостната вноска по един абсолютно нелогичен начин, като обхванаха само един период от 2009 до 2015. Това ще се израсне. Това не променя цялостно формула. Това означава, че в момента, в който изтече този период, който се включва в пенсиите, ще стана 25% редукцията. Така ли, господин Найков? Не, доста така, различно. Разбира се, че е така. Мога да представя протокол от заседанието на комисията, в който всичко това беше обяснено от експертите на НОИ. Значи, решението е в парламента и сега Министерския съвет изпълнява решението на парламента. От тази гледна точка, наслушах се през последните години на всякакви глупости по отношение на пенсионния модел. През цялото време се наслушаха. Точно така, абсолютно вярно. И ние ги доведахме до ситуация, в която те наистина не знаят какво да направят вече. Да, ще им кажа. Чуйте го и вие. Да. Хубаво е да го чуете. Всеки човек, на който му наближава момента да излезе във втора пенсия, да излезе в пенсия въобще,
в случая правилно отбелязахте, жените есента ще навършат годините. Моят съвет към тях е следния. Първо, изваждате си така наречения пик, един код, с който всеки ден може да проверявате какви са парите ви в вашия универсален пенсионен фонд. Всеки ден, след 16 часа, може да видите какво става с парите. И с този код може да проверите при тези пари, при тази възраст, която имате, каква ще ви бъде пенсията от втория стълб. Можете по същия начин, с друг пик, да поискате от НОИ информация при този осигурителен стаж, при тези осигуровки, които са правени, каква ще ви е пенсията от първия стълб. И когато имате двете цифри, можете да поискате от НОИ информация. Кажете ми, уважаеми колеги от НОИ, ето, ако си прехвърля парите втория в първия, какво ще ми стане пенсия от първия стълб? Това е единственият коректен начин. НОИ, да, от втория в първия. Да. Това е единственият коректен начин човек да се направи своята сметка. Има няколко важни принципа. Мой съвет към всички хора, които са с минимална или близко около минималната пенсия в първия стълб, да не си прехвърлят парите от втория в първия. Просто защото има ситуация, в която те ще прехвърлят парите и това няма да се отрази на размера в първата им пенсия. В смисъл, ако аз имам пари за 250 лева пенсия, парламентът е казал, че тя е най-малко 300 лева. И аз си прехвърля парите от втория в първия стълб и от 250 ми стане 280, аз пак ще вземам само 300. Т.е. аз ще загубя парите от втория стълб. Същата история, ако съм близко до тавана. Ако аз взимам 1400 лева пенсия и се прехвърля парите от втория стълб в първия, имам таван 1440, няма да ми се увеличи пенсията в първия стълб. Нещо практично чухме, госпожа Григорова, защото това е важно. А кой да си прехвърли? Хората, които имат, ще ви кажа, благодаря за въпроса, хората, които имат между 8 и 12 хиляди лева натрупани, те трябва да направят сметката. Там трябва да се направи тая проверка, за която казах. Питаш втория стоп, питаш първия стоп, питаш ги, ако си ги събере, какво ще получа, имаш три цифри. Сядаш вкъщи заедно с мъжа, жената и казваш, ето това ще направим. Да се управляваш финансите, да. Това, което трябва да знаят хората е, че да, това е механизма, по който можеш да провериш приблизително каква ще бъде така, цялостната ти пенсия. А това, което не можеш да провериш, е колко реално ще бъде добавката от частен пенсионен фонд, защото всеки може да погледне на сайтовете на частни пенсионни фондове, където отдолу пише, че тези изчисления не ги обвързват с никакви ангажименти. На второ място, второто нещо, което каза господин Нейков, е правилно на около 30%. Защото един човек, между другото в момента хора, които са получавали преди една и две години тавана на пенсията и сега той се увеличава, всъщност губят. И срока им да компенсират е до месец юни. Защо? Защото тавана на пенсията се увеличава. А това, което пропусна да каже господин експертът, е, че когато той се увеличава, ти всъщност сумарно получаваш по-малко средства. Всичките тези неизвестни трябва да се изкажат и тогава ще стане ясно, че мъжа и жената не могат да седнат и да решат какво, защото дори и хората в НОИ не могат да им кажат какво да направят. Това е точно така. Висша математика за това е висша математика. Точно така. Това го изказах и в комисията в Народното събрание, когато правиха поредните промени в втората пенсия. Депутатите само клатиха глава и накрая гласуваха това, което им беше поднесено от Министерство на труда и социалната политика. Това е огромен проблем. Нека да ви задам един зрителски въпрос. Аз ви запознах с този казус и в предварителния ни разговор. Борис Славов пита: какво ще се случи с вече отпуснатите, намалени с 20% пенсии? Той е такъв пенсионер от 6 месеца. Това ново решение важи ли с задна дата за вече отпуснатите пенсии? За хората... Да, давайте. Да, понеже вие сте били... Вече имахме няколко такива случаи на хора, които са се пенсионирали по-рано, като военни, да речем. Те имат възможност до месец юни да направят тази промяна. Предполагам, че същото се отнася за всички останали, но не мога да потвърдя със сигурност. Трябва да се провери това и те самите да попита дали важи и с задна дата. Господин, при всички положения, когато се сменя някаква рамка, винаги ще има такива преходни случаи, в които си започнал при едната рамка, правна и завършваш при другата или искаш да приложиш втората рамка. Говорим за дълъг период от време. Да,
При всички случаи хората ще имат право в момента, в който има новата уредба, да поискат преразглеждане на своите пенсии на базата на новата действаща уредба. Така че моят съвет е да изчака влизане в сила на новата уредба, да постави въпроса. Ако се окаже, че попада в някаква просто бяло петно в законодателството, това ще послужи като основание за промяна на законодателството. Последно изречение от двама ви. Ако първия стълб е солидарна системата, то с частните фондове някак си всеки му според заслуженото ли ще си получи накрая? Ами не, оказа се, че всъщност лобистите на частните пенсионни фондове взеха парите от държавния бюджет. Защото това, което беше казано в комисия и именно поради това се въздържахме вчера да подкрепим този проект, но не беше записано в доклада, е, че първата година това ще струва на държавния бюджет, т.е. на данъкоплатците 30 милиона лева, 30 милиона лева, втората 65 милиона лева, третата 110. Това ще се увеличава през следващите 20 години. Това означава, че ние поехме, ние данъкоплатците, поехме отговорността на частните пенсионни фондове, благодарение на лобистите на тези. Пълна лъжа. Това всичките... не е лъжа, това е истина. И спрете да говорите лъжи в национален ефир, защото за това има документи. Госпожа, за разлика от вас, аз съм участвала в тези комисии, задавала съм въпросите, има отговори на експертите, черно на бяло. Това е възмутително, разбирате ли? Ама нека да чуем и другата гледна точка. Не може да чуем гледната точка на човека, който лъжи и твърди, че лъже, разбирате ли? Но вчера другите са подкрепили, т.е. има и друга гледна точка. Точно така, човека, който въведе частните пенсионни фондове, ми казва на мен, че лъже, това е възмутително. Съгласна съм. Парите на хората, това са над 16 милиарда лева, които са натрупани в пенсионните фондове, универсалните пенсионни фондове, са тяхни лични пари. Тези пари идват от тяхните осигуровки и от управлението на парите. Данните, които преди една седмица излезнаха в Комисията за финансов надзор, показват, че за последните 3 години средно математическия доход, който хората са получили, т.е. нарастването на парите от управлението е над 3%. Така че това е най-добрата инвестиция, която хората могат да направят, капиталова инвестиция на своите пари. Това са пари лични на хората и никой не може да им ги вземе. Така че от тази гледна точка хората имат... Надявам се, че ориентирахме. Кой каквото иска, както каквото иска да е разбрал. Понеже говори преди малко колко струва, колко пари има в тези партиди, трябва да се каже, че за миналата година частните пенсионни фондове, УПФ-тата, са загубили 25 милиона лева от осигуровките на осигурените лица. И това може да се види на сайта на Комисията за финансов надзор. Вижте тогава, идете и осъдете КФН, защото КФН вчера, преди 10 дена излезе и каза, за последните 3 години над 3% е прихода. Разбирате значи, 3% увеличиха парите, но това не означава, парите, че те не загубиха 25 милиона лева миналата година на осигурените лица. Очевидно ще трябва да продължим този разговор, защото той е важен за всички и е много важен наистина и за нашите родители, и за нас, защото един ден да сме живи и здрави, за това ще си говорим дълги години. Да е живи и здрави господин Нейков, за да отговаря за това, което направи преди 20 години. Да сме живи и здрави всички. Нека така да приключим с усмивка този разговор. Надявам се, че внесохме някаква яснота. Продължаваме след малко обаче за яснотата или не яснотата в туризма. От тема на тема покачваме градуса в така и настроението в нашето студио. Поредният следващ интересен разговор ни предстои сега с поглед към туризма и решенията, които се взимат в контекста, разбира се, и на корона кризата, която продължава за съжаление. Тук е Полина Карастоянова, изпълнителен директор на Националния борд по туризъм. Здравейте, госпожо. Добро утро на вас и на вашите зрители. Ставаше дума и преди сме коментирали надълго и на широко националния план за развитие устойчиво на страната. Сега този план така или иначе е сложен на масата и за преговори, дали ще бъде приет или не. Но там има ли точка за туризма, нещо, което да удовлетворява сектора? Първо във вашето студио тази сутрин, буквално часове след един много сериозен успех, който постигнахме, а то е следният. От... късните часове на вчерашния ден получихме в Националния борд по туризъм информацията от екипа на вицепремиера Томислав Дончев,
че туризмът ще намери своето място с възможност за участие в, с проекти в фонд 1 – технологична модернизация, направление 2 – нови технологии и оборудване. Като подчертавам туризмът във всичките му основни части – хотелиерство, ресторантьорство и съпътстващи дейности, както и в направление 2 – кръгова и нисковъглеродна икономика, фонд 3 – подкрепа за дигитализация в предприятията или всичко, което ние наричаме дигитална трансформация в туризма. Съвсем накратко. Миналата седмица в сряда, а ние вече се бяхме запознали с последната версия на Националния план за възстановяване и устойчивост и установихме отсъствието на сектор туризъм или на възможности за финансиране на проекти, свързани с туризма. В резултат на изключително проактивна политика от страна на Националния борд по туризъм и лично в директна комуникация между вице-премиера Дончев и заместник-председателя на Националния борд по туризъм доктор Мартин Захариев, с екипа, който работи по този план, няколко дни по-късно, с нощи, туризма намери своето място в общата концептуална рамка на плана. И с тези вече промени очакваме да влезе в Комисията по бюджет и финанси в Народното събрание, откъдето ще следва и решението дали до края на тази седмица ще бъде изпратен в Брюксел или ще се вземе политическо решение в друг план. Да, очакваме това решение, но специално за сектор туризъм какво означава сега за хотелиери, ресторантьори и прочие? Те ще кандидатстват по определени проекти. В какъв срок ще се изпълняват тези проекти? За какви средства говорим? Или това са вече доста конкретика, която трябва с времето да се реши? Ще кажем, че пред туризма има най-общо около 1000 оперативни задачи, с които ние всеки ден през последната година се справяме и в взаимодействие с Министерството на туризма и самият бизнес сектор помежду си. И ще продължаваме на ежедневна база, защото динамиката е огромна и най-важното в този смисъл по отношение на оперативните задачи са ясните правила. Когато ясните правила са на лице и ние можем да ги комуникираме към нашите партньори, чуждестранните туроператори или към нашите клиенти, българските туристи или чуждестранните туристи, проблемната ситуация може да бъде управлявана смислено. Но кои са двата големи стратегически важни въпроса, целите пред туризма? Единият е именно във възможността за достъп до средства, които априори са там, в този план за възстановяване и устойчивост, за да подкрепят най-тежко засегнатите сектори, а това са туризмът и авиацията, защото това са двете части, двете половинки на едно цяло, които правят възможно генерирането на тези огромни средства, които туризма създава за българската икономика. И като говорим за възстановяване, и с други експерти в нашото студио сме коментирали за това, че някакси се, може би, малко забавяме с всичко, което трябва да се случи лятото. Има ли вече яснота за летния туристически сезон? При какви условия ще приемаме туристи? Ще искаме ли PCR и няма ли да искаме? Кой ще карантинира, къде ще карантинира, разходите за всичко това? Има голяма степен на яснота. Ние очакваме заповедта на министъра на здравеопазването, професор Ангелов, която да легитимира и всъщност да даде ясна дефиниция на тези правила за сезона. Това направиха вече страните, които са ни преки конкурентни. И отново подчертавам, че е важно, защото ние трябва да имаме време за комуникация на тази тема. Не е достатъчно те само да са факт. Нужно е всички останали да знаят. Но ми позволете да кажа две неща, кратки. За да спасим този сезон, оценявайки всеки, разбира се, български турист, който избере България, ние е важно да отворим два пазара – Великобритания и Русия. Това означава изключително активна дипломация и визи за руските туристи, които те да получат on arrival на граничните пунктове или по електронен път. А голямата, втората стратегическа цел пред българския туризъм е сега или никога. Туризмът да създаде възможност да се обедини цялата интелектуална сила на пиар специалисти, на маркетолози, на хора, които познават публичната комуникация, на хора, които познават българската история и култура и да бъде формулирана идеята за ребранд на българския туризъм. Трябва да излезем на международните пазари. Трябва да излезем на международните пазари интелигентни, интересни, иновативни, конкурентно способни. Това
ще стане сега, след COVID, after COVID, в модела, в момента, в който се съвземат и тръгват в едно изключително, невероятно силно състезание тези концепции, или ще останем в капсулата на безвремието? Аз за това ви питам, госпожо Карастоянова, защото пък от Гърция, където са ни основни конкуренти тук на Балканите, като че ли там взеха нещата самия сектор в свои ръце, хотелери предлагат, че ще поемат те PCR тестовете, предлагат на място вакциниране, или пък ако някой се разболее, ще поемат част от разходите за карантиниране и лечение и така нататък. Тук какво прави самия бизнес, докато чака държавата да направи някакви протоколи, например? Не е възможно самия бизнес да направи много, тъй като ресурса, с който българският туристически бизнес разполага, е практически изчерпан. Не бихме могли да сравняваме икономически и финансов потенциал, с който работи гръцката държава и гръцкият туристически бизнес с България. Това би било откровенно неуместно. Но за това е редно да кажем, когато споменах пазара на Великобритания, ние трябва да кажем ясно на британските туристи. Заповядайте в България, ако сте вакцинирани, ползвате така наречената бърза писта, ще ви обслужват вакцинирани колеги в туристическият сектор, защото това се превръща в много, много ценно конкурентно предимство. И нещо повече, ако се случи, не дай си Боже, някой да заболее, българската държава ще поеме разходите по неговия престой в специално обособени карантинни хотели. Карантинни хотели. И отново Русия. Те се отказва тази идея за карантинни хотели по Черноморието. Отдавна беше поставена на дневен ред от вице-премьера и министър на туризма и ние я подкрепихме мигновено. Но нещо, което е особено важно за руския пазар, тъй като той е много ясно свързан с геополитическата обстановка. Има знак от страна на президента Путин, ясно изразен за ограничаване на посещенията на руски туристи в Турция. Ето тук е момента ние да защитим българският национален икономически интерес и да влезем много, много ефектно, много видимо с предложение, дори адхок за този летен сезон, да облекчим модела на издаване на визи. Модела на издаване на визи и от този архаичен на хартиен носител в момента съществуващ механизъм да предложим визи на граничните ни пунктове или по електронен път. Накратко, зелените паспорти, вакцинационните или сертификати, там както се наричат, ще решение ли са за туризма в момента? Да, подкрепяме. Те със сигурност не са вероятно дългосрочно или устойчиво решение, но са много ценно и работещо решение за 2021, вероятно 2022 година, защото ще дадат възможност на тези туристи, които са вакцинирани, много по-бързо да организират и да взимат своите решения, да правят своят избор за пътуване. Като казвате вакциниране, трябва ли да се въведе изискване за работещите в сектора да са задължително вакцинирани или това вече е много крайна мярка? Това е въпрос и на държавна, и на пазарна политика. В Гърция правят това пред очите ни. Всяка седмица няколко гръцки острова обявяват на света, на Европа и на всички страни около тях, че местното население, хората заети в туризма, вече са вакцинирани. Това отново означава интелигентно и проактивно поведение. Благодаря ви за този разговор. И аз ви благодаря. Следват новините в 8, в минутите след това отваряме политическата тема в нашето предаване. Останете с нас. Страстите в политиката продължават и в Страстната седмица. Отваряме тази тема в нашето предаване. В студиото ни вече е Арман Бабикян, депутат от парламентарната група на Изправи се, мутри вън. Добро утро. Добро утро. Здравейте. Отлага ли се промяната, господин Бабикян? Зависи коя част от промяната. Онази, с която всички вие, протестарите, както ви наричаха, влязохте в Народното събрание. Не, част от промяната се случи. Бойко Борисов е министър-председател в оставка и очевидно няма да бъде министър-председател. И? Но само до там. Останалата част от промяната очевидно се отлага. Защо? Поради факта, че хората, които получиха най-голямо доверие, не успяват да сглобят кабинет. Или отказват, или не получават доверие, или отказват да използват полученото. Изненада ли ви хода на Слави Трифонов? Не. За изненада не бива да се говори. По-скоро имах други очаквания. Тоест ви разочарова? И разочарование е силна дума. Надежда, може би.
за ход, който изисква щети и жертви. Кой е този ход, който изисква щети и жертви? Да се поеме управлението на страната, поне в кратък регулиран период от време, в който да могат да се свършат ключови неща, базирани върху общо съгласие. Не върху извиване на ръце, не върху търговия. Но явно това се отлага. Какво казвате? Сега той спасява партията си и не рискува партията си и затова се отказва от управление, така ли? Може би се опитва да се предпази от риска да бъде натискан от партии, които не харесва и всички не харесваме. По този начин се опитва да предпази партията си, вероятно. Може би се опитва да предпази възможността за силна реформа. Може би се надява на по-честни избори. Знам ли? Не мога да говоря вместо господин Трифонов. Ако погледнем към съобщението, което той написа в Фейсбук и след това обясни пък в видео, той каза, че там не вижда партньори, с които да работи в Народното събрание. Защо във ваше лице той не видя такива партньори? Не знам. Не съм сигурен, че има предвид нас, но в края на краищата, когато и да е имал предвид, е трябвало да го уточни. Вие не се припознахте по никакъв начин този статус, който той написа? Не. Предлага се подкрепа от политически субекти, които са вредни, алчни и доказано компрометирани. И това е тяхното, не е подкрепа, а зависимост, цитирам от Фейсбук. Да. Знам какво написа Слави. Познаваме се отдавна. Мисля, че не вижда в мое лице алчен и какво беше там останалото. Говорихте ли с него? Да. Не. А с някой от неговата партия? Човекът е болен и в изолация. Как да говорим с него? Освен да се предрешим на медицински сестри. По телефона. Освен това карантината му вече изтече. Така, да, че слава Богу. Но с някой друг от партията, ако не с него, говорихте ли? Ние се говорим през ден. Все пак работим в една зала. В едни коридори сме. Какви са нагласите там? Наистина, връщане на мандат и нови избори? Да, това са нагласите. И те бяха ясно казани. Това са нагласите. Пропуска ли се възможността да се смени модела? Хвърли ли се държавата в хаос, както казват от БСП? Не знам дали в хаос се хвърля държавата, но със сигурност са заложени вече огромно количество капани, в които има прекрасна възможност управлението да падне и съответно да пострадат и гражданите на България. Защото, вижте, прави ли ви впечатление колко свенливо кабинета в оставка на Борисов отказва от доста време да внесе плана за възстановяване и развитие в Брюксел? Изключителен свян. Ами защо не го внасят? Седмици наред. Защото ако го бяха внесли, нямаше ли да кажат защо бърза да го внасят, без да има ново правителство? Значи хипотезата, ако беше, щеше, е невалидна в политиката. Вие прочетохте ли този план? Да, прочетох този план и вижте, да, наистина има много неща. Има избъркана философия, има и много неща, които могат да се поправят. Но планът трябва да се внесе. Има възможност после за дерогация, има месеци нататък, в които могат да се коригират неща. Но да не го внесеш, означава да не искаш парите да влязат. Сега може ли, и забележете, няма никакъв свян, когато си назначават шефовете на политическите кабинети, заместник-министрите, набързо правят едни такива тихи конкурсчета, за да си наместят хората. Там свян няма. Колко набързо са тези конкурси? Българите. Без този финансов пакет, тая има страшен свян. Не ви ли се струва малко комично това? Наместването на калинките е много успешна и никак не свенлива работа. Но виж, да не подадеш документите на България, за да не влязат тези стотици милиони като начало, а всъщност милиарди в последствие, там има голям свян. Колко набързо са направени тези конкурси, за които говорите? Има ли кандидати? Проверихте ли го това нещо? Да, проверих доста от случаите и част от тях са изключително комични. Например? Вие самите не виждате ли как заместник-министри биват свалени в кавички в ниво, за да бъдат назначени за шефове на дирекции, за да може така да ги пази закон за държавния служител? Примерно утре вас ви назначава президента Радев за служебен министър на финансите. И изведнъж откривате, че всичките замминистри на Ананиев са шефове на дирекции. И се налага да работите с тях. Комфортно, нали? Ако има ново правителство, то ще си направи нов екип.
Само, че такова правителство не се задава, нали така, поне за момента, така започнахме нашия разговор. Така е, да. Ако дойде третия мандат при вас, какво ще го направите? Е, какво остава да направим? Ще го да оформим или? Кабинет на малцинство в малцинството ли? Питам. Не, мисля, че това е несериозно. След като ние няколко пъти доста ясно и официално сме заявили, че бихме участвали в нещо, което е съставило на базата на трите политически сили, които влязоха със силата на протеста, да участваме в нещо, в което една от тези три политически сили, и то най-голямата, отказва да участва, е безпредметно. Безпредметно, само че като говорите... Какво да направим? Кабинет на БСП и ГЕРБ? Не, питам ви, защото ето сега разбирам, че господин Хаджигенов е казал, че теоретично това е възможно и може би ще се опитате. Вчера Майя Манолова каза, не, че не е възможно, но пък защо най-малките, зад най-малките се крият останалите? Еми да, защо? Вие сте по-скоро категорично не. Последно, вашата формация, какво мисли по този въпрос? Нашата формация казва нещо много просто. Да, теоретично по закон това е възможно, но политически в реалността е абсурдно. Това казваме и тримата по различен начин. Да, малко по различен начин звучат нещата, казано тримата. Е, ние винаги сме звучали по различен начин и това не е хубавото на нас. Защото и Станислав Янков задава точно този въпрос. Дали ще поемете подобен ангажимент? Може би вече, виждайки и нашите... Това е нашия зрител, само да уточня. Да, защото сега прегледах отново нашата анкета. Днес питаме зрителите ни дали ще се стигне до предсрочни избори. И всички казват, че третия мандат вероятно ще стигне до вас или повечето смятат по този начин. Трябва това да знае да само президента Радев. Не можем да гадаем вместо него. До кого ще ходи третия мандат, кога ще бъде връчен и така нататък. Добре, кой иска предсрочни избори? Някой иска ли ги наистина в момента, освен очевидно партията на Слави Трифонов? Предсрочни избори със сигурност искат и партиите, които не успяха да прескочат, известни като патерици на Бойко Борисов. Те със сигурност искат също предсрочни избори. Страстно и то. А вие? Ние сме готови да се явим на предсрочни избори. Моето опасение като човек, който по принцип се занимава с друго, а не с това, което в момента се занимавам, е, че е огромна вероятността да преповторим същия резултат или по-лош от днешния резултат. И това основателно ме притеснява. Дано не съм прав. Нямам желание да съм прав. Като казвате за резултат, за вашия личен на коалицията резултат ли говорите? О, не. За съотношението 70 към 30 спрямо партията на Бойко Методиев Борисов. А смятате ли, че отново вие самите, вашата коалиция, ще спечелите доверието на избирателите? Надявам се, ще работим за това. Първият месец на Народното събрание, отчитате ли някакви грешки ваши? Първият месец. Не съм се задълбочавал, сигурно, но мога да гарантирам, че сме доста малки, но много работоспособни. И се надявам хората да виждат това. Въпросът колко депутати имаш наистина е важен. Но въпросът е и какво успяваш да свършиш през това време. И какво В този смисъл ние мисля, че си вършим доста интензивно и активно работата. Вижте, дори и факта, че се скъсява времето, за да няма поправка в националния бюджет, т.е. да може той да бъде актуализиран, ще нанесе много тежки щети. И това е капан. Отново заложен капан. Както с документите, които не предадохме в Брюксел. Или правителството не подаде. И никой не ги задължи да го направят. Ама сега Народно събрание може ли да ги задължи правителството да вкара този план? Разбира се, че може. Стига някой да даде дъх време на това Народно събрание. Защото вие наложихте мораториум върху решенията на правителството. Нещо, което сега мораториум за внасене на документите на България в Брюксел никой не е наложил. Питам ви, защото започнаха много трактовки на различни неща. Какво може едно правителство в момента или президент и какво не може след този мораториум? Правителството до края на април трябваше да свърши тази работа, а не да стопира предаването на документите на България. Говорихме и с работодателите, и с синдикатите. Те също са наясно с това. Вижте сега, забелязахте ли мерките на Борисов? Тоест, вие искате този план да бъде внесен в Брюксел, така ли? Господин Бабикян, сам да отговорим на този въпрос. Вие харесвате този план и той... Не, не харесваме до края този план, но той трябва да бъде внесен такъв какъвто е. Върху него са положени сериозни усилия и има много неща, които трябва да бъдат изчистени и променени. Но след като е внесен... Добре, това е важно уточнение. Защото парите ще дойдат ужасно късно за България.
Парите са разчетени в бюджета ни дори така, че след един месец няма да имате шанс да дадете на пенсионерите онези велики 50 лева. Няма да имате шанс за мярката 80 към 20. Няма да имате шанс за 60 на 40. И тук ще идват благи хора и ще ви казват, ето ги злите, независимо дали става въпрос за служебен или друг кабинет. Съсипаха държавата. Фирмите ни нямат шанс. Това са капаните, за които говоря. И които тези, които в момента търчат към избори с блеснал поглед, трябва да отчетат и да преценят, трябват ли им още 3 дни работа, още 5 дни, 6, 8 или 1. Защото в тези капани ще влезем всички един след друг. И ще има един човек с жълта тениска и къси гащи, който щастливо ще се смее и ще каже, видяхте ли ги вандалите? Съсипаха държавата. Тоест, вие признавате, че им давате шанс в момента на ГЕРБ отново да се върнат и в управлението с едни пресрочни избори, така ли? Никакъв шанс на никого от ГЕРБ не давам. Казвам, че капаните, които са заложени от управлението на Борисов, са широко отворени и ако не се внимава в момента, ще се попадне из двата крака в тях. Тогава защо не вземете просто мандата, не се опитате да направите едно правителство и да управлявате така, както смятате за добре? Пак казвам, тези, с които можехме да създадем правителство, макар и на малцинството, и да се поеме този тежък политически риск, очевидно не са готови на това. Те не са готови да съставят кабинет, но може да ви подкрепят. Когато някой отказва лично да направи мандат, бидейки най-голямата от опозиционните политически сили до вчера, разговорът става безпредметен. Това означава, че някой се крие. Съмнявам се, че Трифонов е човек, който иска да се крие. А защо го прави тогава? Това е въпрос към него. И мисля, че той се опита да даде отговор. Очаква очевидно повече политически сили или с по-голям брой народни представители, които да не са част от там БСП, ДПС, ГЕРБ. Мислите ли, че с изборно... Но това е негово очакване. Ново изборно законодателство, тези очаквания ще се оправдаят? Не, не мисля. Мисля, че биха могли да се коригират до някъде балансите, но да се оправдаят не очаквам. Защо се бърза това? Твърде сложен процес е разместването на обществените пластове и не винаги зависи от факта, че се отворил 20 секции повече и така нататък. Защо тогава се надявам бърза с тези нови правила да бъдат приети? Опитва се да се отпуши процеса. Прекалено много българи не успяха да гласуват. Прекалено много граждани се притесняват от честността на вота. И то основателно. Абсолютно основателно. Така че контрола над честността ще се увеличи. Фактът, че има шанс за гласуване на повече български граждани, казвате, че е добър. Тези избори, които минаха, са били честни. Дори там с преброяването този път нямаше някакви, кой знае какви забележки. С преброяването да, но с контролирания вот не. С шанса да гласуват повече българи, не. Как ще се спре контролирания вот с тези нови правила, които предлагате? Вероятно, няма да може да се спре. Тогава... Вероятно, изпълнителната власт в лицето на един служебен кабинет ще трябва да положи неимоверни усилия. Питам ви, с какво ще сте по-различни, ако пак ви обвинят за това, че си пишете правилата, така че на вас да са ви изгодни за изборите? На кого е изгодно да бъде снимано преброяването? Ако бъде хванато нарушение, което ощетява ГЕРБ, ако така се контролира вота също? Моля? Ако така се контролира вот също? Е, трябва да ви снимат в стаечката, за да се контролира вота, а не броенето. Това са различни работи. Последно изречение. Едното е в приоритетите на Путин, другото е в нашите приоритети. Последно изречение. Смятате ли, че излъгахте хората на протеста, онези, с които лятото излизахте да протестират? С кое да сме ги излъгали? С всичко, което се случва последния месец-два. И в Народното събрание. Мисля, че през цялото време настоятелно се опитваме да спазим обещанията, които сме дали. И ето, първите от тях вече бяха изпълнени. Уви, има още много, които не сме изпълнили. Явно няма да стане толкова бързо и толкова лесно, колкото някои хора си мислеха. Благодаря ви, господин Бабикян. Продължаваме разговорите в студиото. Влиза Радомир Чолаков от ГЕРБ. Вторник, в денят започва. Предсрочни парламентарни избори или кабинет през третия мандат. Какви са вариантите? Коментар на Андрей Райчев и Румяна Коларова. Готови ли са от Изправи се, мутри вън за третият мандат? Отговорите от депутата Арман Бабикян.
както ви казах, продължаваме политическите разговори в нашето студио. Тук вече е Радомир Чолаков, депутат от парламентарната група на ГЕРБ. Здравейте, добро утро. Игра на нерви, руска рулетка, шоу. Какво наблюдаваме сега? Шоу. По-скоро шоу. Колегите, които дойдоха от улицата, очевидно не могат да излязат от тази роля. Трудно им е. А само, че това шоу започва да струва прекалено скъпо и на българския народ, и на парламентаризма. И имам някакво усещане, че колегите, които влязаха на вълната на шоуто, започнаха да усещат, че въпросът с управлението на държавата е малко по-сложен и може би разбират, че им трябва автакт, за да премислят и да опитат по-добре следващия път. Такова е моето усещане. За това, кой сега иска наистина предсрочни избори? ГЕРБ иска ли предсрочни избори? ГЕРБ няма проблем с предсрочни избори. Ние винаги сме искали да има стабилно правителство, защото знаем колко важно и колко отговорно точно в този момент е страната да има стабилно действащо правителство. При положение обаче, че парламента в момента, изключвайки ГЕРБ, не може да произведе правителство, а то е видимо, че без ГЕРБ няма как да бъде произведено правителство, логичната следваща стъпка е да се отиде на нови избори. Пак казвам, идва втория акъл на българина, дано втория акъл да е по-добър. Да, но какво ще променят тези втори избори за ГЕРБ, господин Чолаков? Защото сега сте в ситуация на спечелили изборите, но с невъзможност да управлявате. Малко пирова победа. Аз съм сигурен, че на следващите избори ГЕРБ отново ще бъде първа политическа сила. Надявам се, пак казвам, че този алфтакт ще позволи на всички да размислят. Защото, вижте, преди тези избори се изговориха много червиви приказки. И страшно много мостове бяха изгорени. Аз не съм виждал политически сили, които влизат в предизборна кампания, които по такъв начин да изгарят мостовете. За вероятно, някакви има бъдещи сътрудничества. Какво е вашето обяснение? Защо? Има някакъв дух на безотговорност и на анархизъм, който витае не от днес, от много години. И този дух на безотговорност и анархизъм руши устоите. Изгаря мостовете, както казах, и започва да руши устоите, което го виждаме в първите действия, го видяхме на сегашния парламент. Струва ми се, че особено и в тази седмица, която е специална седмица за нашата традиция, трябва да седнем и да помислим кой къде е сбърка, кой къде е сбъркал, да се покая, ако иска пред себе си. Къде сбърка ГЕРБ? В този мандат ГЕРБ не е сбъркал. В този мандат ГЕРБ е в изолация. Вие виждате, че ГЕРБ е в общо взето глуха защита. Ударите се сипат от всякъде. Обиди. Непрекъснати. По-скоро... 10 години назад къде? Моля? 10 години назад къде? Ами вижте, той премиера каза, със сигурност е имало много грешки. Но със сигурност това, което показаха резултатите от изборите, беше, че българския народ дава първото място на ГЕРБ, което значи, че иска ГЕРБ да бъде в управлението, но подложен на много силен контрол. Всъщност, вижте, страната трябва да се управлява с консенсуси. С максимални консенсуси. Разбирате ли, епохите на революциите минаха. Епохите, в които ние ще изчегъртаме тези синя вълна, червена вълна, сега ще ги махнем, ще ги унищожим, ще ги изтрепим, няма как да продължи повече. Значи, обществото има нужда от консенсус и от успокояване. И за съжаление, в този мандат, пак да кажа така, понесени на шоу вълната, на революционната вълна, колеги, които много вдигнаха обществените очаквания, много вдигнаха адреналина, не могат да постигнат този консенсус, от който всички имаме нужда. Но господин Чолаков наричат ГЕРБ дори токсична партия, давайки пример за това, че който е управлявал с вас, да кажем, дори не е влязал повече в политика, в парламента. Ето сега, например, последните избори с вашите коалиционни партньори се дава този избор. Ами вижте, това са точно тези, как да кажа, тежки думи, които бяха казани. Защо? Защо се казват думи, от които после няма връщане назад? Защо се изгарят мостове, от които няма връщане назад? Няма как да се случи управление без ГЕРБ. И то е видимо. Ако ГЕРБ има грешки, нека бъдат посочени тези грешки, но има начин това да бъде направено.
Разбирате ли, ние не можем да продължаваме като общество с обиди, с грубости и с това една група от обществото да унищожи друга група от обществото. Това са нещата, които вие си говорите като политици. Какво обаче чувате от хората? Същото. Същото. Абсолютно същото, това, което ви казвам. Същите... Това, което аз чувам от хората е: дайте спокойствие на народа. Успокойте народа. Стига вече с тази истерия, стига вече с тази агресия. Народа иска да живее спокойно, разбирате ли? А ние непрекъсто му внасяме адреналин и непрекъсто го подлагаме на политически шокове. Не ГЕРБ, а това, което се случва в момента. Новите политически сили. Сега, вие от ГЕРБ имам предвид, заявихте подкрепа евентуално за правителство на Слави Трифонов. Сега той очевидно отказва мандат. Третия мандат, ако отиде в Изправи се мутри вън, преди малко коментирахме тази тема, на каква позиция ще бъдете? Ще подкрепите ли? Не мога да го коментирам. Вижте, ГЕРБ, когато казваше, че ще дава подкрепа, според мен, и това е моя прочит, го даваше именно защото ние си даваме сметка, че без подкрепата на ГЕРБ не може да се състави правителство. Изправи се, ако иска да вземе мандата, нека го вземе. Аз не мога да си представя как партия с 14 души в парламента може да е мандатоносител и изобщо може да се опитва и да си въобразява да състави правителство. Името на стабилността, за която говорите. Не, значи вижте, в името на стабилността трябва да има отговорност и трябва да има стабилни мнозинства. В момента без ГЕРБ, пак да кажа, този парламент не може да произведе стабилно мнозинство и това е някаква агония. Значи ние не виждаме очевидното, стоим в някаква агония и си мислиме, че може да се получи правителство на партия, която има 14 депутата. Значи време е да пораснем. И новите избори какво ще решат тогава? Каквото реши народа. Каквото решат. Глас народен, глас Божий. Немалко от куковците, вие сте представител на тази школа, да я кажем, влязохте в политиката, някак сте обаче сте в различни ситуации. Какво ви разделя и какво ви събира? Благодаря ви за въпроса. Във фонда на БНТ има един документален филм. Той се казва Куко началото. Беше произведен, създаден 2001 година и не беше излъчван 16 години. След това беше излъчен мимоходом, никой не го видя. Много бих помолил, искрено бих помолил ръководството на телевизията да излъчи този филм. Защо? Куко началото. Защото в него ще се види как започна всичко. И ще се види, че Куко не беше това, което в момента се разбира в масовото съзнание, което може би и вие си представяте. Аз не просто съм бил част от Куко, аз съм създател на Куко. Аз бях там в първия ден, знам как започна всичко, знам каква беше идеята и ръководих Куко от месец октомври 90-та до месец октомври 91-та година. Аз бях продуцент на Куко и имам легитимното право да кажа мнението си. Куко беше създадено като политическо предаване на студенти, което трябваше да руши комунистически табута. То беше много държавно отговорно предаване. В него имаше хумор, но в него имаше много отговорност към обществото и към държавата. Идеята за козлодуйското предаване, само да вметна, дойде през лятото на 91-та и аз тогава казах, че няма да пусна такова предаване. Аз няма да разреша такова предаване. След като напуснах, те го направиха. В Куко има два етапа и един е до козлодуйското предаване и след козлодуйското предаване. След козлодуйското се отвориха всички шлюзове, видя се, че всичко е позволено и започна един медиен безпредел, който сега аз разбирам, че много хора от дистанцията на времето, защото сме били млади, ние го намираме за много симпатично, то беше много хубаво, ха-ха-ха, но с това ха-ха-ха... Провокация. С тези провокации, с това ха-ха-ха, от едно предаване, което трябваше да преодолее табутата, трябваше да преодолее наслоенията на комунизма, започна да се руши морала, започна да се руши нравствеността, защото вижте... Защо ни припомняте това? Какво виждате сега в това нещо? Защото това продължава и до ден днешен. Защото този дух, който беше изпуснат тогава, проститутки, не знам си какво, започна рушението на държавността. Имаше предавания, в които министър-председателя беше показван като крадец на часовници, а външната министърка беше показвана като проститутка, която танцува на кол. И това вече не е шега. Това вече не е провокация. Това е рушение на държавността. Значи тази тенденция на, да кажем, опозиционност, граничащ с анархизъм, протече през цялата следваща история
И за съжаление, вижте, според мен там винаги са се борили две тенденции. Аз съм абсолютно сигурен, че Слави е патриот. Аз съм абсолютно сигурен, че Слави е държавно отговорен човек. А иска му се да бъде такъв. Но от друга страна, рейтинга, от друга страна стремежа винаги да вдигаш адреналина, да си номер едно, всички да те гледат, 5 милиона зрители, 6 милиона зрители, те кара да правиш едни провокации, които, пак казвам, ако не се улови мярата, започва да рушат държавата. Вие говорите за шоумена Слави Трифонов, а за политика Слави Трифонов какво? Каква е аналогията с това предаване или изобщо в кариера? Ами, вижте, това, което виждам в момента, или това, което виждаме през годините, е, че идеята на шоуто да рушим започва да се трансформира в политика. Въпросите на референдума бяха опасни въпроси. Разбирате ли? Кое е опасното в тези въпроси? Ами, електронните гласувания, единия лев. Това е много опасно. Защо? Вие не знаете ли? Обяснете ми вашата гледна точка. Единия лев означава мутрите в политиката. Означава финансирането на политическите партии да се поеме от някакви тъмни говорим структури. Говорим за субсидията на партиите. Да. И тогава ви питат хората, които са пък за този един лев. Ами то сега, каква е гаранцията, че като не един лев субсидията, мутрите не са в политиката или лобито не в парламентарната зала? Е, във всеки случай има по-големи гаранции. Извинявайте. Значи партиите като конститутивен елемент на демокрацията би трябвало да бъдат финансирани публично от държавния бюджет и да подлежат на отчетност и на контрол. А не би ли трябвало иначе този морал, за който говорите, да е по принцип морал в политиката? Той и къде е границата между морал в политиката и финансирането на партиите? Вижте, значи управлението на държавата има определени механизми и те не са произволни. Те ги пише и в учебниците. И това, което наблюдаваме, включително нали, в преждеговорившия в младите, в новите политически сили, е, че те не владеят тези механизми. Разбирате ли? Значи, то не става само с викове, не става с шоу, не става с популизъм. Аз мисля, между другото, че това, което виждаме тук последните месеци, и особено последния месец е много полезно, защото ние виждаме докъде може да ни отведе популизма. Иска ни се един лев. Иска ни се електронно гласуване, иска ни се гласуване по почта. Ма не, вижте, това е катарзис, това е много симпатичен. Ама защо казвате мажоритарния вод, например, който пак беше тема? Мажоритарния вод, знаете, че по мажоритарния вод има много противоречиви мнения. И не може такива сериозни въпроси да ги решаваме с шоу в шеги и закачки, и във викове по улиците, да, разбирате ли? Да, мажоритарният вод беше също в референдума и тема на Слави Трифонов. Защо ГЕРБ реши да я вкара? Избра си нея от референдума някакси. Защото тя е най-емблематична. Защото тя е най-емблематична. Освен това, аз лично съм скептичен. Аз лично съм скептичен. Смятам, че има опасности. Има опасности при мажоритарния вод, има опасности при електронното гласуване, при пощенското гласуване и те са очевидни. Има много голяма опасност с единия лев субсидия за партиите. И вижте, разбирам, че това, което казвам, не е популистко, но пак да кажа, ние трябва да спрем и да започнем да мислим 7 пъти преди да режем. Защото с шеги и закачки, пак да кажа, и с така емоции, не може да се управлява тази страна. Господин Чолаков, с провокация ли в момента ГЕРБ комуникира с Слави Трифонов? Провокира ли Бойко Борисов Слави Трифонов по някакъв начин? Провокация, казахте сега, може би, този мажоритарен вод, който... Вие употребихте думата провокация. Питам ви, да, за това. Не знам, вижте, не мога да преценя. Вие го наричате провокация, аз го наричам катарзис. Мисля, че всички политически сили в момента трябва, пак да кажа, да спрат, да размислят и да започнат така малко да се извиняват, може би, за някои неща. Всички. Герб, няма изключение. Да се извини, за какво трябва да се извини? Бойко Борисов е единствения политик в България, който аз така съм виждал в живота си, който се е извинявал. Който няма проблем да каже думата извинявай. И когато е допускал грешка, винаги се е извинявал и се е поправил. Много хора го приемат за слабост. Аз не мога да разбера защо го приемат за слабо, след като това е най-голямата сила на характера, да можеш да се извиниш и да кажеш извинявайте, сбърках. А на ГЕРБ за какво трябва да се извиняват? Сега очаквам другите политически сили да започнат да се извиняват. На ГЕРБ ли? Не. На хората, на избирателите си. За обещания, които са давали, които са неизпълними по принцип. За обещания, които са давали, които те не са готови да изпълнят. И сега ще видим следващите седмици кой ще прояви силата на характера да каже извинявайте,
за неща, които е обещавал или които е правил или които не е направил, за да можем следващия път да опитаме по-добре и да стъпим на здраво. Коментирахте евентуално мандат на Изправи се мутри вън, но все пак да не изключваме възможността такъв мандат да получи Демократична България. Те отказаха разговор с ГЕРБ, когато вие бяхте на ход. Сега вие ще откажете ли разговор? Не мога да коментирам тези въпроси, честно ви казвам. Не мога да ги коментирам, от тук нататък всичко е възможно. Пак да кажа, от моя гледна точка най-важното е да има стабилно парламентарно мнозинство, което да носи отговорно правителство. Защото иначе такива коалиции, които виждаме в момента, ситуативни да се случват, в които ДБ гласува с ДПС и БСП, БСП гласува с Изправи се и с Има такъв народ. Извиняйте, това е някакъв хаос, това е някаква агония парламентарна, която няма как да свърши добре. Господин Чолаков, кога ще е края на шоуто? Използвам този случай, защото при откриването на 45-то Народно събрание чухме такъв призив. Време шоуто да спре или шоуто трябва да продължи? О, не. Не. Това шоу трябва да спре. Казвам ви, в интерес на държавата е това шоу трябва да спре, защото просто започваме да рискуваме много. Казах го в пленарна зала, ние сме на път да погледнем в пропастта. Искате ли да ви кажа само едно изречение за Козлодуйското предаване? Защото Козлодуйското предаване също е натоварено с сини митове. Ха-ха-ха, много беше хубаво. Аз тогава бях в Германия. Имаме минутка само. Когато се излъчи Козлодуйското предаване. Две седмици, след като се излъчи Козлодуйското предаване, немско списание, ако не се лъжа, Шпигел, излезе статия, в която се разказваше, в България българската телевизия излъчила едно предаване, в което се казва, че тяхната ядрена централа е гръмнала. И статията завърша с изречението, а дали тази ядрена централа е сигурна? И на мен тогава ми стана страшно. Защото тогава започна всичко. Аз не казвам, че Куко затвори 4-те блока на АЕЦ Козлодуй. Но казвам, че Куко много тласна нещата в тази посока. И когато слагаш пръста на червеното копче, много трябва да внимаваш и да мислиш за причинно-следствените връзки. Ние сложихме много пъти пръста си на червените копчета в момента. И аз се надявам наистина да спрем. И шоуто да спре. Кой си играе с страховете на хората сега и това да бъде финала, последно изречение? Защо да си играе някой с страховете на хората? Това не са страхове. Трябва да си говориме, трябва да си разговаряме, да казваме кой какво мисли, а хората да решават. Благодаря ви за това. И аз ви благодаря. Следват анализите в студиото, така че останете с нас. Отново сега, уважаеми зрители, ще ви припомним онова, което каза вчера Слави Трифонов, веднага след като съобщи във Фейсбук, че неговата партия ще се откажат от съставянето на правителство. Вижте. Как ще коментираш обвинението, което отправят част от политическите сили, част от тези, които са партии на статуквото, че бягаме от отговорност? Това не е вярно. Тук всеки обвинения може да има. Това е как да коментирам на един камикадзе, който не иска да се самоубие и ти да му кажеш, ти си страхливец. Тоест, как да коментирам нещо подобно? Това е... Така е разпоредил суверена, така е раздал картите, така е гласувал уважаемият български гласоподавател и така стоят нещата. ГЕРБ са първи, имаха възможността да направят правителство, не успяха. Ние нямаме възможността да съставим стабилен кабинет, защото просто нямаме необходимите брой депутати и необходимите партньори, които за да се случи нещо подобно. В такава ситуация ние не можем да съставим кабинет. Съставянето на кабинет, такава ситуация, което се явява като кабинет на мълчинството, е зависимост от тези, които са част от нещо, срещу което ние се борим. Те не могат да бъдат управляващи. Народа не се е разпоредил така. Как се е разпоредил народа? И всичко, което и чухме и преди малко в нашото студио, ще коментираме в следващите минути. Тук е социолог Андрей Райчев и професор Румяна Коларова, политолог, с които ще коментираме ситуацията. Здравейте! Добро утро! Добро утро! С премиер-шампионката Антоанета Стефанова
по шахмат шампионка. В секунда на секундата ще се връща мандата. Сега, в каква ситуация сме? Малко в шахматния терминология да навлезем. Шах и мат, шах с пешката. Какво се случи? Сега, аз не бих искал да навлизаме в шахматна терминология, да не ни заблуждава тази знаменитост, която Слави Трифонов извади. Защо? За да прикрия срама. За мен в момента от тук нататък сме свидетели на една дейност, която ще извършат почти всички партии, избрани в този парламент. Да компенсират, да контролират, да ограничават щетите. Ако за БСП и ГЕРБ, това са щетите, които бяха регистрирани на изборите. За трите протестни партии, това са щетите, които те натрупаха за този малък период от време, което престояха в парламента. И тук искам да кажа, че има една единствена партия, която може би ще излезе без щети нито на изборите, нито от престоя си в парламента. Това е ДПС. Особено ако сега увеличат броя на секциите, които са извън Европейския съюз, със сигурност те ще отбележат още приръст на подкрепата за себе си. Така че от тук нататък мисля, че развитието на събитията е в рамките на пиар терминологията. И в предизборна кампания, която май не излязохме, така ли, господин Райчев? Моето мнение е малко по-друго. Съвсем друго виждам, всъщност. По различен начин ГЕРБ, БСП... Да, ДПС е така. ДПС има все едно. Но ГЕРБ и БСП по един начин виждат бъдещите избори, Трифонов по друг. За ГЕРБ, ДПС и БСП е важно да запазят. Ако могат малко да нараснат, би било голям успех. Докато Трифонов вижда нещата по друг начин. При едни свободни избори, организирани по правила и така нататък, и с цялата му слава на втори, нещо, което никой не вярваше, той се надява да нарасне. Така че той едва ли мисли за щети и запазване на резултата. Обратното, иска втори матч, на който, ако е победил, да речем, ако е завършил реми първия матч, да речем, 1-1, да бие с 3-1. Риск печели или риск губи? Нека да довърша. В хода, който той направи вчера, нали, когато обяви на секундата връщането и госпожа Стефанова, той прави два хода. Това са 2-1. Първият ход е според мен разумен, а не хазартен, отказ от участие във властта. Значи, с 50 души няма да правя парламент. Няма да правя управление. Защото към тях трябва да добавят 40 души. Това са Демократична България и Мутри вън, с които да преговарям. И когато се договорим, да хода още и да искам разрешение от Доган или от Корнелия Нинова. Не искам, съжалявам. Това е рационалната част на репликата. Има и символична част на репликата. Това е Антоанета Стефанова. Парадоксално, забележете, той не е предлага за премиер. Той предлага за като чили премиер. И това е... С генерално пълномощно, така как... Не. Това е символ. Бойко Борисов. Той иска да каже... Значи репликата... Тук съдържа много силна символична реплика. Мнозина бръчат нос, казват каква е тая Стефанова, откъде на къде ще става премиер и такива работи. Той символизира степента на радикалност на промяната, която си представя. Съвсем друго. Въобще не е нещо между вас. Това е много силна реплика. Не знам дали е правилна. Това не ще се видим ли и министри, освен кандидат? Убедена съм, че няма да видим. Всъщност това е слабост, ако не видим. Би било добре да видим. Но тук е просто искам да кажа, да не се съглася, безспорно, Има такъв народ, това е голяма щета за тях. Защо? Защото първо стана ясно, че форматът анти-ГЕРБ не е управленски формат. С други думи, ако искат да управляват тези хора по друг начин, трябва да се позиционират и това те първо ще го видим. И второ, сега малко време ще трябва на българите, за да разберат какви нелепости бяха изговорени в този парламент. Започна се с заявката на президента, че когато всички са в управлението, народът е в опозиция, което за всеки просветен човек, не само за политолозите, е ясно, защото в Швейцария 50 години всички са в управлението и ако има един човек в България, който ми каже, че в Швейцария народът е в опозиция, просто ще се радвам, но не вярвам да има и един човек. И втората нелепост, разбира се, която чухме от устата на Слави, е, че той не може да се, че той ще, не може да зависи. Влиза в парламента и ще управлява само тогава, когато не зависи от останалите. Ама вижте, в Холандия
А между другото, първия, който прави правителство в Холандия, е с 50 мандата. С 50 мандата. И холандския парламент е колкото български. За Рюте. Точно така. Значи, първия, който... Значи, в момента е Рюте, преди това може да бъде който иде, защото в Холандия правителството обикновено се прави от три основни партии, плюс няколко още. Там те не са избрани в парламента, за да се харесат. Те са избрани в парламента, за да управляват. Това е принципа. Навсякъде. Избрани сте, за да управлявате. Коалиционно не... обаче, а Слави Трифонов очевидно не вижда коалиционни партньори. Ама от тук нататък няма начин да няма коалиционно правителство. И големият избор ще бъде какъв ще бъде формата на коалицията. Дали ще бъде минимално печеливша коалиция, коалиция на малцинството или свръхширока коалиция, каквато правят при такъв фрагментиран парламент. Вижте каква е логиката на свръхшироката коалиция. В нея има поне една, ако не и две партии, които са излишни. Какво означава това? Това означава, че без тях има мнозинство. Това означава, че малките не могат да изнудват големия. И това беше шанса на Слави Трифонов. Да направи кабинет с широко мнозинство, където няма партия, която да изнудва останалите. Това е решение, което вече 60 години в Европа работи. Не мога да разбера, значи ясно, че тая партия няма отношение към Европа. Аз искам да ви попитам, към кое европейско партийно семейство принадлежи партията на Слави Трифонов? Вие знаете ли? Вие знаете ли? Не. Вие сте политолог, аз наблюдавам. Не, не, не. И никой не знае. Аз мисля, че и Слави Трифонов не знае. От тази гледна точка за него Европа е табула раза. За него Европа е нещо, което така на лека ръка той отхвърлил. Той действа на сцената. Дори името на партията му има такъв народ. Той не е задължително да се ситуира очевидно в ляво, дясно, център. Млада партия сега нямало време нито да кандидатства, нито да такова. Те сега за първ път влизат в парламента. Те са от вчера в парламента. Но вижте, в това, като казвате, има резон и то много резон. Само, че преди това да обсъдим неговата ситуация. Той за първ път се явява и играе за програмата си максимум. Програмата му максимум, разбира се, е повече от 18%. Как ще изглежда Слави Трифонов, ако народът потвърди вота си? Допустим, че завърши приблизително така. Той, да речем, 20, ГЕРБ 20 и нещо. Горе-долу, ако се възпроизведе, както всички социолози твърдат, че може би се възпроизведе. Аз пък ви казвам, не се знае какво ще стане. Но, така ли, че ако това се потвърди, той ще трябва да просто от програма максимум да мине на програма минимум. И коя е програмата минимум? И сега, и тя именно се опира до въпросата коалиционност. България изглежда, че влиза в дълъг период на фрагментиран електорат. Ако е така, защото няма Слави Трифонов, има 6 милиона българи, 6 хиляди българи. Няма Борисов, има 800 хиляди българи. Няма Корнелия Нинова, 450 хиляди българи. Това са... И това, те символизират техните отношения. И сега вижте, ако нещо, което казва Коларова е много вярно, то е, че в този парламент те влезаха в непоносими отношения един с друг. Безобразно непоносими. Лични. Лични. Значи, обиждат Борисов, обиждат Трифонов, обиждат Корнелия Нинова. Единствено, само Христо Иванов не се държи така от всичките, за което трябва да му ръкопляскаме. Но всички останали... Нарече Дани Митов куку на конци, извинявайте, което си беше абсолютно небезошлива обида. Което е в повече. Но, преди това, да речем, той работил с Дани Митов. Просто но това е все пак учтиво. Не беше. Не. В сравнение с репликата, това беше изключително невъзпитано. И те трябва веднага да прекратят това. И ще ви кажа защо. Аз познавам купища гербери, седесари и, как да ги нарека, имат такъв народнисти или слависти, да речем. Отношенията между тези хора, като българи, въобще не са толкова тежки, като отношения на хората, които ги представляват. В България няма някакво страшно разделение между електоратите. Просто едни виждат така, други виждат така. И тези, четиримата, петимата, ако обичат, трябва да приведат езика си и отношенията си в съответствие с спокойното отношение на хората помежду си. Защото, айде ще има на еди кой си юли избори. Резултата изобщо няма да е 50 за единия. Никой няма да има лукса на цялата власт. Това е абсолютно изключено. Ако е така, какво ще правим? Ще закриваме държавата или всеки път се явяваме на избори? Какво тук нататък? Едната опция, разбира се вижда пресрочни избори. Но може ли така се случат нещата с третия мандат, че все пак този парламент да оцеля още е известно? Не, по никакъв начин. Но тук нататък ясно се върви към пресрочни избори в рамките на поне... Малките не могат ли така да поемат тази отговорност? Не. Тук поне максимум 10 дена, според мен, би трябвало президента да даде. Ясно е, че той ще се опита да малко да забави ситуацията, но това няма да е в негова полза. Тук той ще започне да трупа щети. Той вече ги трупа. Защо? Той каза, че не иска да бъде архитект на бъдещото правителство. Не, това той не може.
на всичкото отгоре. Тук има няколко момента. Първо, какво ще приемат, докато са още в парламента? Ясно е, че изборните закони, правила няма да бъдат променени. Нищо няма да променят, освен броя на секциите в чужбина. Това ще се окаже накрая. Защо машините? Машините. Машинното пак ще има възможност да... Пак ще има възможност... Не, пак ще има възможност човек, ако отиде в секцията, това е правилото и поиска хартия на бюлетина, никой не може да му откаже. Добре, разбира се. Така, което искам да ви кажа, че със сигурност поне 50% от хората ще гласуват. Ще видите. Така, да не говорим за наблюдението. Видеонаблюдение няма да могат да организират, това е ясно. Вече по почтата и електронно. Ами защото е хаос. Не мога да... Не знам дали си давате сметка какво означава видеонаблюдение. Но то има в класните стаи видеокамера, да, която да бъде включена. Камери... Не е въпрос на включване. Значи технологично просто няма как те къде ще застанат. Значи те трябва да знаят къде точно ще застанат. Така или иначе, общия и важен въпрос е с тези изборни правила. По-важния не са изборните правила. По-важния е актуализация на бюджета, приемане на план. Разбирате, има много други по-важни неща за хората. Не за протестните партии в парламента. Те ще бъдат отложени. И какво ще се случи? Вижте, основната така определение, с което ние политолозите разполагаме, когато става дума за неправителствени организации и протестни движения, са кучета пазачи. Значи неправителствени организации и протестните движения са кучета пазачи на демокрацията. И какво се случи? Българският народ има една много хубава приказка за това. Когато отидаха в парламента, те го свършиха като кучето на нивата. За съжаление. Господин Райчев, кой ще получи третия мандат? Третия мандат е логично да получи госпожа Нинова. Логично е по две линии. Първо, не ми се вярва президента Радев, който все пак е излинен от тази партия и разчита на този електорат ноември, да ги обиди. Това би било голяма лична политическа грешка, едва ли ще го да прави. Второ, ако някой все пак може да състави нещо, е госпожа Нинова, с много по-голяма вероятност, колкото както така иронично, мисля, че госпожа Манолова каза мълцинството на мълцинството. Нали? Защото това е другия вариант. Иванов твърдо казва, ние сме 27 души, няма правим никакво правителство и това е много разумна позиция. Тя ще направи страшен автогол, ако състави и най-вероятно ще върне. Но проблема не е в случая и не е личен, е, че тя трябва да мине през национален форум, на който тя ще получи нови критики и изобщо там ще има по-скоро вътрешно партийна. Но не ми се вярва да прояви толкова малко разум, че да състави. Ако състави, ще получи своето обществото унижение. Следователно избори. Но. Когато определя датата на изборите, Радев трябва да мисли за два фактора. Дали са приели новите изборни правила, дори с неизвестни компромиси, трябва да има нещо, защото хората искат да знаят, че следващите избори ще бъдат по-честни. Второто обаче е COVID-бюджет. Ако те не актуализират бюджета в момента, ще се окажат без пари за сумати неща. Да, тук що е това казахме. Икономически мерки и така нататък. Госпожо Кларова, последно изречение от вас. Ние сега малко говорим, че вече едно е върнат втори мандат, но то още не е върнат. Пък може някой да размисли. Не, не. Вижте, от тук нататък, ако нещо ще гледаме внимателно, това е служебното правителство. Какво служебно правителство ще назначи Радев? Ами вижте, той имаше невероятен шанс в началото на мандата си, защото много авторитетни хора бяха готови да го подкрепят. В момента ситуацията е абсолютно различна. Очакваха, че се, ако направи временно правителство, пак да му е по-лесно да назначи. В момента той бързо трябва да намери хора, свестни хора, авторитетни хора, които да са съгласни за два месеца нещо да направят. И според мен много силно ограничение неговата администрация. Ще видим тепърва. Това е много симптоматично. И се задават президентски избори на всичкото отгоре. Да кажа една дума за служебното. Ние сме или 5 или 6 служебни правителства сега. Шефове на тия правителства са били бездарници, талантливи хора, просто посредствени хора. Виждали сме всички варианти и нито веднъж това правителство не се е провалило. Нека така при пълни бездарници начало. Може да бъде първия път сега. Не. Нека оптимистично да завършим този разговор. Благодаря ви за анализа в нашото студио. Секунди за 100% Будни и Мария Стефан, които да ни анонсират най-важното в предаването днес. Всички страсти и власти. Добро утро. Взимам мандата от Христина Христова, за да се опитаме да съставим един така стабилен дневен ред днес. Защо нарасна търсенето на екзотични валути? Ще имаме анализ от финансовия консултант Диан Василев. Програмата за здравно образование ще представим тук Fast Heroes, казва
казва тя, 112 вече у нас обучават млади хора, които да помагат на други, които, да речем, са в прединфарктно състояние. Ще говорим за инициативата Въздух за здраве, която събира лекари, посланици на каузата за чист въздух. Ще си говорим с доктор Михаил Михайлов. Илюстраторката Деси Баева в едно много различно музикално амплуа при нас. И програмата Еразъм за млади предприемачи, която набира нови участници. И разбира се, накрая ще представим Катерина Хапсали, която представя новата си книга Хора. Сега Христина Христова ви връща мандата. А, не, очевидно ще има съставане на добро предаване, така че си задръжте мандата, оставяме го във ваши ръце. При това обаче Румен Йочев ще ви каже и важното посъдът у нас, така че останете с БНТ.